На добро утро на всички наши зрители. Днес продължаваме темата за причините, довели до смъртта на граничния полицай край Елхово. Първо с Валентин Попов от синдикат МВР ще говорим за сигурността, за снаряжението, за мотивацията, за подготовката на служителите на гранична полиция. А с професор Владимир Чуков ще говорим за международните аспекти на трафикантите и на каналджиите, също така за профила на мигрантите и как той се променя през последните месеци. Това в предаването ни преди 7, а след 7 ще разгърнем и ще задълбочим още повече темата с Емануил Йорданов, бивш вътрешен министър на България, с Милен Керемечиев, бивш заместник министър на външните работи, с Тихомир Безов от Центъра за изследване на демокрацията. И като казвам всичките тези неща, въпросът в днешната ни анкета касае пряко случилото се в Елхово вчера. Именно след инцидента, дали трябва да се повиши охраната на границата. Знаете как да гласувате, а по-късно ще ви припомним. Също така в минутите след 8:30 ще ви покажем запис на интервю с унгарският външен министър. Ще говорим и за световното първенство по футбол с лицата на БНТ, които ще го отразяват. Кадирайте QR-кода, който ще виждате на екрана или на u.bante.bg, за да се включите в анкетата ни, или пък на нашата Facebook страница. Деня започва, ви очакваме с въпроси и коментари. А новините тази сутрин знае Румен Йовчев. Добро утро! Здравейте! Убийството на граничния полицай, както ти го наречи безпрецедентно, ще бъде една от водещите теми в новините. Още с нощи стана ясно, че турската страна е заловила двама заподозрени. Двамата са турски граждани. Подробностите след малко в новините. Иначе отвъд океана републиканците печелят повече места от демократите в камерата на представителите, но битката за сената остава ожесточена. Подробности след малко от Теодора Гатева, която е специален пратеник в Съединените американски щати. Благодаря ти. А какво в спорта, Билен? Здравей. Добро утро и от мен. Хебър Пазарджик, за наше съжаление, започна с загуба участието си в волейболната шампионска лига. Тимът загуби от Берлин с 2 на 3 гейма, след като водеше с 2 на 0 гейма, но допусна обрат. Спортната мисля, ще си говорим за някои любопитни мачове в европейските първенства, както и за великото световно от 76-та първенството на Диего Армандо Марадона. Знам, че си го запази, за да го коментираш точно ти, така че около 6:30 очаквайте и още интересни неща в спорта. Какво ще бъде времето днес, Павлета? Добро утро! Добро утро и днес и утре. Времето ще остане почти без промяна. До обяд видимостта много места ще бъде намалена. След обед пък ни очакват повече слънчеви часове, но вече петък и събота ще има повече облаци на места и валежи. Вижте сега и подробностите. След трагичния инцидент край Елхово, за контрола и охраната на границата, директорът на гранична полиция, главен комисар Русица Димитрова. Политическият диалог, приоритетите и разделителните линии, депутатът от ГЕРБ СДС Даниел Митов. След експертната среща, социалните мерки, вътрешната сигурност и бюджетът, Рена Стефанова от Продължаваме промяната. Мигрантският натиск, необходимите мерки за защита на границата и разследването на инцидента. Емануил Йорданов, Милен Керемечиев и Тихомир Безлов. Това са част от нещата, за които ще говорим в днешното предаване, уважаеми зрители. Разбира се, няма как и днес акцент да не бъде онова, което се случи на българо-турската граница. С безпрецедентното, както от вчера насам го определиха мнозина, престъпление с убийството на 30-годишния сержант Петър Бъчваров. Както ви казахме, днес е ден на траур в Елхово. Съболезнования към всички близки на загиналия полицай. Отново изказваме от името на целия ни екип. И заради случилото се, и заради увлечени мигрантски натиска, и това, знаете, не е първият инцидент, свързан с мигранти по границата. Затова и днес ви питаме на нашата анкета. QR-кода виждате вече на вашия екран, може да го сканирате. Трябва ли да се увеличи и охраната на българската граница? Въпрос, който ще обсъждаме малко по-късно с директора на гранична полиция, главен комисар Русица Димитрова. Всъщност, какво липсва там? Хора, техника, организация? Защо се стигна до този инцидент? Все въпроси, които ни тежат. Все пак, във вчерашния ден имаше развитие по този случай. Питахме се дали ще бъдат заловени извършителите. Да, поне такава е официалната информация. Да, за момент е заловени в Турция извършител плюс негов помагач. Тече в момента комуникация между българските и турските власти във връзка с инцидента. Предстоят и разследвания. Знаем не малко подробности към момента, но цялостната взаимовръзка и как точно е протекал и се стигнал до този трагичен инцидент, все още не се знае. Това предстои най-вероятно да разберем в следващите дни, но нека първо видим обзор на всичко, което знаем до момента.
7 ноември, 20 часа и 35 минути. Граничният полицай Петър Бъчваров и военнослужещ са патрулна двойка. В района на 242-а пирамида край село Голям Дървент Бъчваров забелязва разрез в оградата. Слиза от служебния автомобил и осветява с фенер, за да я огледа. Последва веднага изстрел от съседната територия на Република Турция, като с първия изстрел колегата е убит. Колегата от Министерството на отбраната успява да се прикрие зад моторното превозно средство. По него започва стрелба. Той отвръща с служебното си оръжие посока на изстрелите, като от съседната територия са произведени, по негови думи, 10-15 изстрела. Военнослужащият, който е участвал също в инцидента, е действал изключително точно и правилно. Реално той е прикрил нашата държавна граница, изтеглил се на време, след като се е прикрил зад моторното превозно средство, произвел изстрели в посока от там, откъдето са дошли изстрелите от турска територия и като цяло е действал, пак казвам, съгласно инструкциите. На този етап няма точни данни колко голяма е била групата. Според информация на Посвета и у нас, на наша територия са намерени десетина гилзи, близо до мястото, на което е застрелян Петър Бъчваров. Най-вероятно това е станало съсловна пушка, но точният вид оръжие ще стане ясен след експертиза. Групата, която е произвела изстрелите, се оттегля в дълбочина към вътрешността на територията на Република Турция. Най-вероятно въоръжените са били каналджии, които през последните месеци са сменили тактиката си и все по-често съпровождат групите с нелегални мигранти до Браздата, а не ги оставят на няколко километра преди границата. Веднага е проведен разговор с турските власти за инцидента. Уверили са ни, че ще направят всичко възможно и необходимо от тези хора да бъдат намерени и изправени пред закона. Доведена е жандармерия, доведени са разследващи, много екипи работят, включително и вътрешността, подстъпите към Одрин и към останалите градове. От прокуратурата веднага са изпратили молба за правна помощ до Турция за провеждане на неотложни действия по разследването на тяхна територия. В късния следобед дойде новината, че турските власти са задържали двама души, извършителят и негов помагач. Колегите от Международния отдел на турската прокуратура ни уведомиха, че са задържали две лица. Единият е извършител. Другият е заподозрян като помагач на извършителят. Към настоящия момент не мога да ви кажа самоличността, защото все още не е установена. Тя предмет е установена в момента. Мога да ви кажа какви са основните версии за това злодеяние, за този вандалски, този престъпен акт. Едната версия е, че става въпрос за трафик на мигранти и втората ни водеща версия е, че става въпрос за трафик на наркотици. И ясно е, че задържаните не са турски граждани. Турските разследващи установяват тяхната националност като работната версия, че са сирийски кюрди или афганистанци. Същото престъпление от турската територия, но вредоносният резултат, смъртта на полицаят е настъпил на наша територия. При това положение къде ще се гледа делото и всъщност кой ще въздаде възмездието? Кой съд, турски или български? Престъпление има и на двете територии. Престъпление има извършено и в Турция, престъпление има извършено и в България. Както казах, вредоносният резултат е настъпил на нашата територия, така че се надявам този аргумент да бъде възприет и в крайна сметка нашият българският съд да даде справедливост. Служебният вътрешен министър обяви, че ще разговаря с турския си колега за охраната на границата. Ще изисквам турската страна да подходи активно, както ние, да разбие каналджийските мрежи там в Турция. Поискал съм същото от Европол, поискал съм същото от Европейската комисия. Докато тези каналджийски мрежи не бъдат разбити изцяло, всеки ден наши или други служители подобни ще излагат живота си на риск. След поредния случай на убит полицай, главният секретар отново обеща да се вземат мерки. Разпоредил съм да започне във всеки наряд да има дълго оръжие с цел безопасност на служителите. Вътрешният министър се закани полицията вече да бъде безкомпромисна при охраната на границата. Това означава стрелба. Преди месец аз бях тук отново в Елхово и дадох ясни и недвусмислени указания на нашите служители да използват оръжие във всеки случай, в който това се налага. При такава агресия, която ескалира, която стига до използване на огнестрелно оръжие, от тук нататък ние ще отговорим с необходимата сила на тази агресия и ви уверявам, че ако има инциденти на границата, няма да се посока на наши служители. По думите на Демерджиев, рязането на оградата е ежедневно, а не инцидентно. Всеки ден това съоръжение се кърпи, поддържа от тях, но постоянно и всеки ден
се натъкват на такива дупки, те спират, обработват ги, правят всичко възможно да затворят границата там, където се отворила подобна пробойна. Според служебния вътрешен министър, убийството на граничния полицай не е причина за поредни кадрови промени. Това, че някой извод е решил да стреля през границата, не може да правим всеки ден кадрови промени. Ако имаше грешка в подхода, в тактиката, в... Тук говорим за една изключително гнусна проява на човек, който вярвам, че ще бъде издиран и изправен пред закона. Прокуратурата и главният секретар на МВР поискаха промени в законодателството с мотива, че от хиляди присъди за трафиканти само стотина са ефективни, а другите условни. Общото им мнение е, че наказанията трябва да се завишат. Трагичният инцидент край турската граница вчера логично беше обект на политически коментари. Президентът Румен Радев определи инцидентът с загиналия полицай като крайно опасен и неприемлив и обяви, че очаква външно министерство да извика турския посланик да поиска обяснение и пълно разследване на случая. Всъщност, по-късно това се случи и посланик Айлин Секискиок беше извикана. Заместник външният ни министър Костадин Коджабашев е предложил създаването на съвместна комисия, която да изясни обстоятелствата около трагичния инцидент, но това се случи още докато нямаше информация дали и кой е заловен за инцидента. Президент Румен Радев коментира, че е крайно неприемливо от чужда държава да се стреля по наш граничен полицай. Този случай категорично трябва да бъде установен. Да са ясни причините, да е ясен виновника, да има възмездие и съответно да предприемем необходимите мерки. Аз продължавам на всеки съвет на Европейския съюз, на последните два съвета, да настоявам за нашето ускоряване и приемане в Шенгенското пространство, за много по-голяма солидарност с България, която има най-дългата сухопътна граница, външна граница на Европейския съюз, където има активен поток от мигранти. И така по-късно посланникът на Турция у нас, Айлин Секискиок, коментира само пред БНТ случилото се на границата край Елхово. Дипломатът заяви, че разследването от страна на турската прокуратура вече е започнало и на границата се намира голям екип, който работи по всички възможни версии. Според посланник Секискиок обаче трябва да бъде изяснено дали наистина става дума за стрелба при трафик на бежанци. Нашият репортер Айше Сали разговаря с нея. Турската прокуратура разследва всички възможни причини, довели до стрелбата. Все още предстои да бъде изяснено дали трагедията, която се случи късно с нощи, има връзка с бежанския поток или причината за случилото се е друга. Очакваме изясняването на случая и се надяваме това да не доведе до лошо отношение към бежанците и очернища кампания. Нека не забравяме, че това са хора, които бягат от смъртта и търсят по-добри условия за живот. По време на срещите между българските власти и турския посланник Айлин Секискиок отново са били обсъдени мерките срещу мигрантския натиск. Дипломатът подчерта, че за нейната страна България е изключително важен съсед. Веднага щом разбрахме за случилото се, на място бяха изпратени екипи на жандармерията, командоси и специално обучени полицейски кучета. Сега виждаме ситуация, в която е използвано огнестрелно оръжие. Това се случва за първи път. Ние също сме много изненадани от това и ще направим всичко възможно, за да разберем каква е причината. Турският посланник заяви, че мигрантският натиск се е увеличил почти двойно. В същото време е предотвратено влизането на близо 2 милиона бежанци на територията на южната ни съседка, а близо 400 хиляди сирийци са се върнали в родината си. Кирил, какво... Крайна сметка, знаем, че пробивите на границата не са един или два и се случват ежедневно. И в тази връзка хората от пограничните села около Елхово са силно притеснени след новината за смъртта на граничният полицай Петър Бачваров. Още веднъж използваме повода за искрени съболезнования към неговите роднини, близки и всички, които са го познавали и са работили с него. Все пак всички хора там на място казват, че емигрантският натиск в района се засилва. Какво видя на място екипа ни? За техните реакции и страхове ще ни каже сега в репортажа си Николай Решинов. Според бивш граничен полицай и близък приятел на загиналия Петър Бачваров пожелал анонимност, на личните ресурси от хора и оборудване по границата са крайно недостатъчни. В момента най-вероятно имат нужда от автомобили, като ги гледам с какво се движат, от ласките на армията и зиловите, може да направим извод. Те лични защитни средства нямат. Имат и по един пистолет и тая. Бронежилетки? Не, той има бронежилетки само при специални случаи. Но ще дето станала престирката, много ясно вече, че се притесняваме за това нещо.
няма да мога да спим, зато и пускам кучето тук на свобода. Почти на самата граница в село Голям Дервент, в отдалечени къщи, живеят около 30 души, които редовно срещат мигранти. Те всеки ден минават мигранти. За тях няма почивка, няма свобода, няма неделя. Това са остатъците от някогашната гранична застава над болярското село Странджа. Местните разказват, че днес тук периодично се крият и нощуват бежанци. Има чанти, намирами по пътищата, насякъде, виждат се, минават. Притеснявате ли се, като работите в горите? Ами притесняваме се, ако взе някой, знаеш ли какви са. Може да трепат и нас. Кметският наместник на село Странджа разказа, че последно преди две седмици група млади мигранти са си наливали вода от изоставена къща и поиска засилена охрана. Като правя едно сравнение с предишните години, когато бяха гранични войски, охраната беше много сериозна и стабилна. Граничното управление в община Болярово е закрито преди няколко месеца със заповед на бившия вътрешен министър. Служителите, повечето местни хора, са преместени в съседните поделения, които трябва да охраняват допълнително 40-километровия периметър на общината. Натиска мигрантския нарасна изключително много. След като беше взето това, наистина не обяснимо все още за нас решение. Налагане се в последните месеци, когато видим първите новини сутринта, да проверяваме нашите близки дали са здрави, дали са добре. След снощния инцидент служебният вътрешен министър обяви, че граничното полицейско управление Болярово ще бъде възстановено. Само да кажем, че такова обещание за граничното поделение в Болярово имаше и след инцидента в Бургас. Решение, което беше взето в редовен кабинет, още тогава беше поставен като проблем от кмета на Болярово и хора питаха защо се стигна до това решение и че няма никакъв добър резултат от него. Сега отново обещание, че ще бъде възстановено. Ще видим дали това ще се случи или не. Иначе трагедията с застреления полицай отново поставя на дневен ред и друг въпрос, свързан с екипировката на служителите на МВР. Откъде да започнем по тази тема? Стари оръжия с топ патрони, липса на уреди за нощно виждане, дори невъзможност за адекватна и нормална комуникация с останалите екипи на терен, са само една част от проблемите, които според експертите имат граничните полицаи. Повече по тези проблеми и дефицити в екипировката и във всичко свързано с работата ще коментираме след по-малко от половин час с Валентин Попов от синдикалната организация към МВР, а нека сега видим още. Според синдиката на МВР, през последните 12 години с 25% са намалели щатовете на полицаите, които са на терен, а ситуацията на границата не може да бъде овладяна само от служителите на гранична полиция и командировани от вътрешността на страната полицаи. Това можеше да свърши някаква работа като временно решение, палиативно решение, докато бъдат увеличени щатовете на МВР, респективно на гранична полиция, докато бъдат назначени и обучени хора, които да бъдат разположени по застрашените участъци от границата. Според криминалния експерт Иван Савов, сред причините за трагедията са липсата на адекватно обучение и екипировка, включително уреди за нощно виждане, които не издават местонахождението на граничния полицай. Предположение, че нямаш индивидуални средства за защита, нямаш каска, нямаш униформено облекло, което да съответства на района и на терена. Вие знаете ли какво означава в гориста местност или на ливада някъде, където имаме голяма видимост, един човек с тъмно сини или с черни дрехи да се появи. Това означава, че този човек е като мишена ходеща. Същото е този човек нощно време, с едно фенерче в ръка. Полицейският синдикат от години предупреждава за проблем с оборудването. Автомобилният парк е разнебитен буквално. Има черни петна по границата, райони, в които няма покритие нито на мобилни оператори, нито на системата Тетра. Колегите по границата, както и по принцип в Министерството, са въоръжени с пистолет Макаров, който е образец от 1945 година. Новината за въоръжаването с дълго оръжие предизвика противоречиви реакции. Това е част от решаването на проблема. Проблема обаче, че тия части са твърде много. Би помогнало най-малкото се гледа по по-различен начин на полицай въоръжен с дълго оръжие. Това е все едно на един неправоспособен човек да сте му дали да кара малка кола и в един момент да му кажете, понеже ти не си толкова страшен с тази малка кола, дай ще дадем голяма кола да караш, белки им станеш по-страшен. Никой не говори за създаване на организация. Никой не говори за обучение на хора. Единственото, което може да се направи, то трябва да се направи спешно, назначаване на хора, обучението им и разполагането им по границата, като е задължително тези хора да бъдат много добре екипирани и оборудвани.
Според синдиката на МВР, в сигурността трябва да се инвестира, а нивото на сигурността зависи от размера на инвестицията. И към политическите теми, тъй като и политически представители от двете основни партии ще ни гостуват по-късно в предаването. 20 дни след началото на 48-то Народно събрание, парламентарните групи на ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната се срещнаха. Поканата, знаете, беше от страна на ГЕРБ, а обсъжданите приоритети по плана на Продължаваме промяната. Срещата продължи около час. Разминаха се обаче по основни въпроси, свързани с бюджета, основно дефицита за следващата година. В същото време от БСП започват свои разговори с Продължаваме промяната за бюджета. Предвидена е среща за днес, да видим дали и кога ще се състои. От реакцията обаче на останалите партии стана ясно, че по-скоро смятат, че се отива на нови избори. Президентът покани пък партия Възраждане на консултации днес. Деси Маркова обобщава следващия репортаж. Търсене на базисен консенсус по приоритети за държавата поисках от ГЕРБ СДС на откритата за медиите среща. Уточнението на Продължаваме промяната не закъсня. Да бъде абсолютно ясно, че това не е разговор за подкрепа на първи мандат. Не искаме и вас да ви даваме грешните очаквания. Няма да подкрепим първи мандат. Но това, че сме в този голям състав, показва нашето голямо желание от ролята си като конструктивна опозиция да работим така, че истинските решения, които всички очакват извън тази сграда, да бъдат случени. Не възприемаме този разговор като разговор за подкрепа за правителство с първия мандат или коалиционно правителство между Продължаваме промяната и ГЕРБ. В този смисъл не сме с грешни впечатления от тази среща. Струва ми се обаче, че е много по-важно, ако намерим базов консенсус по различните точки, след това да търсим възможности за конструктивен разговор, може и днес да е, може и следващата седмица. ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната намериха много допирни точки, но се разминаха на тема бюджет. Първите залагат на 3% дефицит, вторите на 6%. Продължаваме промяната поискаха и ГЕРБ да ги подкрепи, да поискат служебния кабинет да внесе бюджет. Да подкрепите декларацията, която ние сме внесли, и да помолим служебния кабинет да внесе някаква форма на бюджет, за да може това да не остане просто упражнение на думи, реално да започнем да работим по бюджета за до година. Предлагам да имаме друг подход. Първо да работят нашите експертни групи и тогава в консенсус или в противоречие зависи до какво стигнат експертните групи да вземем решението. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов е доволен от старта на разговорите, защото са показали друго ниво. Днес няма победители и победени. Има много повече разум. Има много повече мислене за народа, за хората, за държавата, отколкото за егото или собствената партия. От тук нататък почти всички групи дадоха заявка разговорите в различни формати и теми да продължат. БСП поканиха утре Продължаваме промяната, в четвъртък ГЕРБ СДС на срещи за бюджета. Лидерът на ДПС определи днешната среща като обнадеждаваща и подчерта, че винаги са настоявали за диалог. Затова са готови за разговори с всички политически сили. Демократична България са скептични дали биха отишли на разговор с ГЕРБ СДС. От Български възход казаха, че са в парламента, за да разговарят. От Възраждане ще отидат на среща, ако от ГЕРБ СДС ги поканят. Днес те получиха покана за консултации с президента утре, но отиват с нагласа за избори. Така че не виждаме основание в никакъв случай да подкрепим каквато и да било политическа сила, която очевидно е, че подкрепя други политики, които ние от Възраждане не споделяме. Президентът отново призова да бъде възстановен диалогът между партиите. Преговорите са между партиите, а не между президента и партиите за съставяне на правителство. Аз не участвам в коалиция. Лидерът на Българския възход допусна, че може да изпълни третия мандат, ако отиде при неговата формация. Това не е обсъждане официално. Разбирам, че има такова говорене, такова медийно, как да го кажа, създаване на среда, че това е една хипотеза, една възможност. И аз винаги съм заявявал, че преди да отговорим на въпроса какво бихме направили с третия мандат, важното е да изчакаме, да дадем възможност на разговорите и диалога, за да видим какво ще се случи по време на първия и втория мандат. БСП отново повториха позицията си, че няма да подкрепят кабинет нито с първия, нито с втория мандат. Левицията ще изчака при кого ще отиде третия мандат и тогава ще разговарят, коментира Корнелия Нинова. БСП поканиха утре Продължаваме промяната, а в четвъртък ГЕРБ СДС на срещи за бюджета.
И така, в първия половин час маркирахме темите, за които ще говорим и малко по-късно в предаването. Връщам ви на основната. Сканирайте този QR код, който виждате в долния десен ъгъл на екрана си или на u.bante.bg. Линк може да намерите и на Facebook страницата на предаването. Днес ви питаме, трябва ли да се засили охраната по границата след инцидента край Елхово? Ами, по-категоричен резултат много отдавна не сме имали. 94%, вече 96% от нашите зрители отговарят, че трябва да се засили охраната по границата. И този въпрос ще зададем и малко по-късно на директора на гранична полиция, главен комисар Росица Димитрова. Какво се има предвид по засилване на охраната на границата? Повече отново командировани служители, увеличен щат на гранична полиция или техника, или и двете? И да подсетим разговора с нея след новините в 8. Разбира се, въпросът ни в анкетата е многостранен, включва изключително много аспекти. Един от които е състоянието на оградата, изобщо нейният вид. Толкова по тези теми за сега, съвсем скоро продължаваме с другите важни и актуални такива теми, но преди това да видим и да чуем прогнозата за времето с Павлета Терзийска. След трагичния инцидент край Елхово, за контрола и охраната на границата, директорът на гранична полиция, главен комисар Росица Димитрова. Политическият диалог, приоритетите и разделителните линии, депутатът от ГЕРБ СДС Даниел Митов. След експертната среща, социалните мерки, вътрешната сигурност и бюджетът, Рена Стефанова от Продължаваме промяната. Мигрантският натиск, необходимите мерки за защита на границата и разследването на инцидента. Емануил Йорданов, Милен Керемечиев и Тихомир Безлов. И така, уважаеми зрители, започваме разказите и коментарите именно по основната ни тема в предаването днес. Първо с Валентин Попов от синдиката на МВР. Господин Попов, здравейте. Здравейте. Трудно ще водим разговорите и днес, тогава, когато и Елхово в ден на траур. Вярвам, че и много от нашите зрители и в цялата страна съчувстват на болката на семейството на загиналия полицай. От вчера насам обаче немалко версии се появиха в публичното пространство за причините, довели до тази смърт. Как бихте обобщили онова, което вие чухте и разбрахте? Ами не бих искал да коментирам версии, които до момента не са достатъчно сериозно потвърдени. Още повече, че това все пак не е в обхвата ни на Денеското синдикална организация. Предполагам, че с това стара работа се взеде за следващите. Да, тогава конкретно ще ви попитам, понеже едно от нещата, които също се чуваха, е за това колко са защитени нашите гранични власти. Командированите там, служители от вътрешността на страната и граничарите, хората, които живеят там, казват ми, те изобщо пък не са защитени. Нито оръжие, нито каквато да е било техника. Така ли е? Това е малко пресилено. Нито каквото и да е, звучи, няма съвсем нищо, което не е точно. Както казах, пресилено е, но факт е, че като въоръжение до момента, поне както и в цялото Министерство на вътрешните работи, основното оръжие на колегите от гранична полиция, пистолет Макаров, едно много, много, много старо оръжие от средата на миналия век, като модел, армейски пистолет, непригоден към днешните условия, на практика мястото му основно в музея. Да, не стоят много добре нещата с автомобилния парк. Пътищата в тия райони са доста в лошо състояние, което пък се отразява и на автомобилите. Средствата за комуникация също не са достатъчно достъпни. По-скоро има райони, в които няма покрит нито на мобилни оператори, нито на системата Тетра, което използваме, което е крайно неприятно. Защото при реална обстановка колегите могат да останат без контакт с било с дежурни, било с други колеги, които биха могли евентуално да му кажат съдействие. Така че проблеми в това отношение има и там много. И ги има не от вчера, има ги от години. Да, главният проблем, големият проблем, който ние от дълго време говорим за него и не стояваме да започнем да се работи, но кой знае защо, като че ли едва тая година управляващите стигнаха до някакво логично решение, е това, че командироването на служители от гранична полиция от други места в страната или още повече на служители от
други структури на Министерството и от други видове дейност, беше нещо, което би могло да бъде някакво временно и палиативно решение, само докато бъдат назначени и обучени нови служители, които да бъдат изпратени на невралгичните точки по българската граница, доколкото просто с командироване на служители и с помощта дори и на армията, това няма как да стане. Казвате ли, че да с това, решен, че по този начин се получи насищане с жива сила на границата, която обаче няма как да бъде ефективна заради всички проблеми, които изредихте? И много кратко да ви помоля за коментар по оръжието. Чухме заявка вече да използват дълго оръжие граничните полицаи, но пък това ще реши ли проблема, за който вие вчера говорихте в студиото ни? А проблема е именно страха да го използват заради евентуалните последици. Аз силно се надявам, че този страх може да бъде сравнително бързо преодолян, първо. Второ, да, дългото оръжие най-малкото дава малко, всява малко повече респект. Полицай с дълго оръжие се възприема по малко по-различен начин, отколкото полицай без дълго оръжие. Надявам се, че колегите, които ще го носят, няма да им се налага да го използват. Надявам се, че ако им се наложи, ще се окажат добре подготвени. На финала на нашия разговор, господин Попов, трябва ли да се търси лична отговорност за организация, за липса на такава? Вчера беше поставен въпроса за оставка, включително на вътрешния министър. Какво мислите? Ами, вижте, тая криза е вече на 10 години. От тогава са ни управлявали 10 правителства. Вие преценете кой би трябвало да носи отговорност. Благодаря ви за този разговор. Ще го продължим, вярвам, и в следващи наши предавания, дори и в студиото, защото за проблемите в системата трябва да се говори и не само, когато възникнат подобни инциденти и проблеми, за да се търсят решенията и то на време. И като казваме това, за мигрантския натиск се говори от месеци, а и от години, но предвидима ли беше тази ситуация? Взеха ли се на време мерки? Какво още може да кажем за ситуацията пък конкретно сега в последния месец? За това ще говорим в следващите минути с арабиста професор Владимир Чуков, който след малко ще включим също в пряката ни по Viber. Това пък ми дава повод и да ви напомня, че може да сканирате този QR код, който виждате на екрана си. Или на u.bnt.bg, за да се включите в анкетата ни. Въпросът е, трябва ли да се увеличи и охраната по българската граница? Въпрос, който ще задавам през цялото време. Да, разбира се, въпросът е с много страни. Може да посетите и Facebook страница на Денят започва и оттам намерите линка, ако ви е по-трудно да го наберете. Сега към арабиста професор Владимир Чуков. Здравейте, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Разбира се, за вас винаги. Професор Чуков, говорихме вчера също с вас и за мигрантите и за техния профил. Разбираме, че има по-радикализирани такива, но какво да кажем за ситуацията в Турция? Има ли оттам по-голяма пропускливост и какво ги кара да се насочват към България? По-трудна ли вече гръцката граница за преминаване? Вижте, много фактори са тези, които доведаха до вчерашното престъпление. Дори мисля, че това е терористичен акт. Мисля, че много добър анализ се направи по отношение на какво трябва да се направи в България. Говорили сме нееднократно, но аз си мисля, че българската държава трябва също така да насочи своя поглед към онези външни фактори, които биха могли да притъпят този мигрантски натиск. Говорили сме в вашия ефир нееднократно, че Турция просто в момента не е същата, както да речем, беше преди година, преди две, преди три. И ето тук, според мен, българската държава трябва много ясно да постави въпроса пред нашите турски съседи, че пазането на общата ни граница не може да бъде функция само от лидерски взаимоотношения, така както беше, да речем, преди няколко години. А трябва да кажем, че българо-турската граница е една много чувствителна зона за Турция, тъй като България се явява сухопътната врата на Турция към Европа и към богат европейски пазар. Тоест, това, което те правеха преди две години, преди три години, някак си вече не се усеща. Видяхте, когато искат, те много бързо могат да реагират. Буквално за два дена те само, не само, че ги заловиха, те ги идентифицираха кои са. Така че, ето тук, според мен, българската дипломация има много важна роля, много, много важна задача. Да убеди Турция, че България е вратата на
тази държава към Европа. Така че, падайки българо-турската граница, те всъщност си гарантират сигурността на този огромен пътникопоток и стокооборот, който имат към Европа. На второ место бих поставил акцент. Също така много сериозен разговор с нашите европейски партньори. Сега, аз считам, че това, което стана преди два дена, ни напомня граница от между, между Афганистан и между Иран. Там, например, всеки божи ден, или да не кажа много, много често, има престрелки по границата, когато иранските граничани ловят афганистански наркотрафиканти. Тоест, българо-турската граница реално започва да се превръща в граница от Близки изток, а не в Европа. Именно тук трябва много ясно да се вкара този, така, този терористичен акт в светлината на неприемането на България в Шенген. Всички тези фактори в Европа, в Европейската комисия, трябва да много ясно да разберат необходимостта от солидарност към България, че част от хаоса, част от този натиск, който достигна и до даване вече на жертви от страна на България, се дължи на нашето отстраняване или държание 11 години извън на Шенген. Вие си спомняте огромните потоци с камиони, с тирове. Това е един хаос, който няма как да не бъде използван от всякакви видове трафиканти. Профессор Чуков, тука... моля ви само за две уточнения. Понеже казахте, определихте случаето се почти като терористичен акт. Променят ли поведението си и самите трафиканти и мигранти? Стават ли те по-агресивни? Носят вече, виждаме, оръжие. Можем ли да направим такива генерални изводи за тяхното поведение? Вече е въпрос на българско законодателство. Нееднократно сме говорили в вашия ефир, че от българска страна трябва просто да бъдат предприети такива действия, такива законови регулации, които подобен тип престъпления криминално да бъдат квалифицирани като терористичен акт. Така че ето тук трябва много сериозно да се работи от българските органи. Буквално минута до края на нашия разговор. Моля ви, кажете ни, има ли засилен мигрантски натиск от тази страна на границата, точно на тези места, и от къде е този мигрантски натиск? Естествено, това е мигрантски натиск от самата Турция. Нека директно да кажем, че турските работодатели започват да се оплакват от липса на ефтина сирийска и въобще мигрантска работна ръка. Къде отиват тези хора? Естествено, отиват към Европа. И част от пътя е всъщност през България. Вече не толкова през Гърция, колкото през България. Именно тук, знаете, че прекъсвам, професоре. Защо не толкова през Гърция? Това беше и първият ми въпрос. По-сериозно ли пазят гърците своята граница? Вижте, чета всеки ден в Фейсбук групите и анализ на хора, които се занимават с организация на тези канали. Те имат в Европа респект от две гранични полиции. Първата, това е гръцката, която наистина е квалифицирана като, наистина като чудовище, като нещо ужасно. И второ, това е унгарската. Това са двете гранични полиции, за които те говорят, че те е изключително безпардонни. Цитирам първоизточника на информацията. Така че от тук насете, просто ние трябва да си направим един много добър анализ и изводи и съответно да предприемем във вътрешно политически план необходимите регулации. Но пак искам да спомена. Да. Тази работа трябва да бъде свързана и с външния аспект приемането ни в Шенген. И с комуникацията с Турция много ви благодарим, професора. Налага се да приключим нашия разговор, но вадим нещо много важно. Има респект към гръцките гранични власти и към унгарските такива, към нашите няма и може би за това се стреля по нашите граничари. Това трябва да се промени. Като казахме, унгарците ще видите интервю по-късно предаването с унгарския външен министър. Но сега новини в 7. Румен Йовчев. Здравейте отново, уважаеми зрители. Започваме тази част на предаването, разбира се, с акцента ни от вчерашния ден, след трагичния инцидент на българо-турската граница. Отново съболезнования на загиналия сержант Петър Бъчваров, съболезнования на неговите близки, приятели и колеги. Днес в Елхово е ден на траур. Вярвам обаче, че не само там, а и в цялата страна
и днешния ден, а и не само, ще бъде и ден за размисъл. Защо отново коментираме подобен инцидент? Защо се стигна до тук? Може ли да бъде предотвратен? Все неща, които си говорим за системните грешки и проблеми в системата. Именно след убийството на този на граничния полицай възникнаха и редица въпроси. Задавам един от тях с QR-кода, който ще видите на нашия екран. Може да се включите в анкетата ни. Питаме, трябва ли да има и повече охрана по границата. Ще коментираме темата в следващите минути с нашите гости. Емануил Йорданов, бивш вътрешен министър, Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията и Милен Кремечев, бивш заместник външен министър. Здравейте. Здравейте. Доброто. Благодаря, че сте тук. Както вече казах, трудни разговори ни предстоят днес, защото тогава, когато нещо подобно се случи, наистина, каквото и да се каже, вече е закъсняло. По един или по друг начин. И все пак, защо се оказва толкова опасно в последно време да изпълняваш служебния си дълг? Като че ли толкова много инциденти с полицаи не сме имали за толкова кратък период от време? Господин Безлов. Не сме имали и специално убийство на полицай, граничен полицай. Това според мен е безпрецедентно в рамките на Европейския съюз, по граница на Европейския съюз. Според мен още някъде началото на лятото се очерта една доста по-различна картина, примерно от предишната вълна 2013-2016. И правеше впечатление една такава агресивност, в смисъл полицаи коментираха, една агресивност на каналжиите, на хората, които участват в мрежите. Между другото, ние го виждахме и по медиите, защото такова нещо преди не се беше случило. Нали, гонки с автомобили, влизане в градове, простреляни. Тоест имаше видимо проблеми и това, което имаше едно такова тягостно очакване, че нещо се случи. Случи се, нали, в Бургас това убийство на двама полицаи. И сега, нали, това вече с огнестрелно оръжие, нали, действително беше неочаквано и нетипично. Ще видим какво ще покаже разследването. Но като казвате това и тази повишена агресия, ако мога така да се изразя, господин Йорданов, в крайна сметка, нека да си припомним, и те са някакси вързани случаите с Бургас, разбира се, но още тогава министър Демерджиев излезе и каза, че дори в гранична полиция има служители, които подпомагат каналджиите. Станаха ясни 2, 3, 4, не знам колко случая. Имаше подозрение, че местни хора също помагат. Тоест, един проблем, който всички са виждали, но не са реагирали на време. Така ли е? Очевидно е така, защото когато има някакъв инцидент на границата, много често се появяват репортажи от мястото на събитието и там хората, които живеят в региона, казват ми, ние ги виждаме постоянно. Те върват на големи групи, една възрастна жена каза, аз се заключвам, пускам кучето. И в същото време съм сигурен, че ако направим някаква проверка там в съответните структури на МВР, ще се види, че едва ли има някакво огромно количество сигнали за наличието на нелегални мигранти. Защо? Може би страх, може би пасивност, от всичко по-малко. Има ли проблем, например, дори с... Отново стана дума за закриването на полицейското на управлението в Болярово, решение, което беше взето преди месеци, на граничния пункт там. Аз не знам с какви мотиви е закрито управлението, но дори закриването на една административна структура не води до намаляване на числения състав на служителите. То по-скоро засяга ръководния състав. И като казвате числен състав, всъщност границата беше наситена с жива сила, това дава ли резултат? Това доведе ли до по-висока ефективност по някакъв начин? Трудно е да се говори в този момент, особено на фона на това, което се случи вчера. Но пак искам да кажа, че на този случай представлява едно престъпление, което може дори и да не е свързано с трафика на мигранти. Да, предстои да изясняваме. Говориме за убийство. И това убийство ми е много трудно да преценя как е мотивирано. Защото, примерно, ако аз съм каналджия,
и стоя някъде там в храстите. Когато видя да минава патрул, просто ще изчакам патрула да продължи, да не се занимавам с тях и да продължа работата си. Ако има разградена част от оградата, защо ще убивам там граничен полицай, за да се съберат повече хора, да се обърне внимание на едно място, през което може да се минава. И всъщност, чрез това убийство, аз бих попречил на работата си. А какво разбира се за това, което казвате? Защото да. Някои версии наистина леко започват да стават. Трудно ми е да кажа при липсата на каквато и да е информация, но съм крайно изненадан от това, че на 15-та минута турските власти обявиха, хванахме и извършителя, и помагач. Аз лично съм крайно скептичен към това, че заловените лица са извършителите. Вие, господин Керемечев, виждате ли някаква логика в тези събития, които коментираме, някаква друга версия? И може би да намесим и като втори акцент. Загубено ли е уважението имиджа на българските власти навън? Тоест тази наглост, за която говорим на каналджиите и на мигрантите, дължи ли се на това, че те гледат с недобри очи на нашите гранични полицаи? Не мога да твърда това, но мога да кажа, че за последните 12, може би 15 години българската политика по опазване на външните ни граници беше изцяло насочена на това някой друг да ни пази границата. Тоест, ние разчитахме на турските власти да спират потоците към нашето съоръжение, което така беше възхвалявано от предишни преднародни представители и представители на властта. И съответно, разчитайки на това, случайно да не разсърдиме президент Ердоган, правейки всякакви услуги на режима му, за да можем само и само да спрем тези мигрантски потоци, те да ги спрат. За разлика от нас, Гърция показа доста по-сериозна воля за справяне с мигрантската криза. Те наистина изградиха едно много сериозно съоръжение, което си спомняте, когато Ердоган имаше тежки отношения с Гърция и нарочно насочи потоците мигрантски към Гърция, тогава те просто спряха тази бежанска вълна и успяха да овладеят ситуацията. Ние обаче продължаваме да се молим на турските власти да ни помогнат или да спрем бежанците, или да ги отклоним. Спомнете си, имаше едни тълпи, които бяха станали до Одрин и ние се молихме да бъдат турските власти да ги завъртат в друга посока. Така че тази политика на да разчиташ някой друг да ти свърши работата, в момента ни берем на това плодовете. Защото нашата граница е лошо охранявана и това ни беше казано само при няколко месеца на поредното ни кандидатстване за влизане в шенгенското пространство. Всички технически критерии бяхме изпълнили. Да, но ето какво казват наши нидерландски партньори? Те казват следното нещо. Да, може би вие имате технически съоръжения, които да опазват границите, но зад тези съоръжения стоят физически лица, служители, които ако могат да бъдат по някакъв начин стимулирани, те да изгасат определен монитор или да заведат определена камера или да пропуснат определена група, това означава, че това е тежък проблем корупционен на границата, който пък оказва влияние върху цялата сигурност на европейското шенгенско пространство. И то се вижда. Казвате ли да говорим, преди да говорим изобщо за базисни неща като ограда, всъщност да се замислиме за структурата, организацията на работа и пазене на границата? Според мен това е най-важното нещо, защото да, изграждане на граничният съоръжение може би наистина приоритет от гледна точка на техническото обезпечаване на границата, но цялата политика на това България да разчита на чужди сили да пазят нашата собствена граница е изцяло сбъркана политика, която пък води и до много наведена външна политика, която България имаше за последните години. Но господин Безлов, говорим за границата и за оградата по нея. Много пари бяха дадени за изграждането и сега има много критики в какво състояние. Проблема в самата идея за подобна ограда ли? Или проблема е, че близо две години или не знам колко, тя не е поддържана очевидно в състояние, в което може да направи каквото и да било? Значи, оградата всъщност е техническо съоръжение, ако коментираме специалистите, това, което те смятат. Голямото предимство на този подход е вие да имат зад оградата допълнително нетехнически възможности, видеонаблюдения, сензорни системи, които просто да дават възможност вие да спрете тези мигрантски групи, потоци и така нататък, преди те да се опитат да първо да достигнат до оградата, след това като оградата има всъщност функцията да ги забави.
Но проблема знаем, че... е, че тя не бе доизградена първо системата. Но в този има места, район където... няма ли много камери? Ние това разбрахме, че точно в района на Елхово има достатъчно камери. Това мястото, където не знам каква е ситуацията с камерите, това, което се знае примерно през лятото в района на Малко Търново, там има недоизградени части, има поради нефинансиране не се поддържа системата, има дефекти в системата, т.е. има много проблеми по тази така наречена зелена граница. За сравнение, примерно с така наречената синя граница, това, което е морската ни граница, там, както виждате, старите инциденти, които ставаха с примерно турски геми и така нататък, не се повтарят, защото просто системата работи прилично. Там също има проблеми с недофинансиране, с необходимо да се подменят части, но така или иначе там имате някаква ефективност, ако сравнявате примерно с Гърция, гръцките системи или дори ако щете с Великобритания, в момента има големи проблеми в самата. Ако върна към това, което каза господин Кремичев, зад техническите съоръжения обаче стоят хора. И преди малко говорихме и с другите наши гости за това. Има ли ефект от това окомплектоване на патрули, граничар с Министерство на отбраната, с служител на Министерство на отбраната или командировани служители от вътрешността на страната? Ами силно си имате допълнително хора, но проблема е обучението на тези хора. По-големият проблем е това, което всички коментираме, свързаността на гранични служители с криминалните мрежи. И тук отваряме другия проблем за незетите щатове или увеличаването на щатовете в гранична полиция. Само начин, ако мога само да допълня, извинявайте, за да мога да предам щафетата. Има и друг тежък проблем, защото министърът на вътрешните работи каза, да, ние вече ще комплектоваме нашите служители с дългоцевно оръжие, вече ще бъдат много по-добре въоръжени, но ако си спомняте, още 2008 година инцидента с простреляните рибари и вече 14-та година български граничари биват съдени за това, че са стреляли по нарушители на границата. Значи, ако в един момент един граничен патрул се изправи пред такава ситуация и си замисли, че той 14 дни ще бъде подсъдим за едно дело, което той е свършил, защитавайки границата, дали ще използва отново оръжие. Тоест, има и психически проблем в цялата тази ситуация, защото в крайна сметка те трябва да бъдат спокойни, че могат да защитават границата и закона да ги пази. Значи, трябва ли да бъде, така да се каже, подплатено от закона това да могат да използват оръжие, да се защитават? Вижте, в полицията много трудно се стреля вече. Да го кажем така. Ако говорите с полицейски служители, ще видите, че на ни използването на оръжие води до огромни проблеми, разследвания, дисциплинарни проверки. Сега сам министъра гарантира, господин Руданов. Той се ми оказва. Но това има, но ако има инциденти, няма риск, да са свързани с нашите служители. Това има и голям риск. Представете си, нали, ако започнете да застрелвате мигранти по граница. Разбирате, че трябва да има реципрочност и трябва да се преценява кога и как. Но министърът не може да гарантира. Гарантира закона. Само че, мисля, че беше някъде около 2015 година, се направи последното изменение в закона за МВР, което се отнасяше до възможността на служителите да използват оръжие. И там се внесе един термин, че оръжие се ползва само тогава, когато е абсолютно необходимо. Аз лично съм много против използването на прилагателни в законодателството, тъй като закона не е поезия. В закона всичко трябва да бъде казано пределно ясно, за да нямаме възможност за двойствено тълкуване. А абсолютно необходимо е естествено по преценка на човека, който използва оръжието. Но хипотезите, при които то може да бъде използвано, са изчерпателно изброени. Това е добре. Но е вярно, че риска от съдебни производства е сериозен. И това по всяка вероятност възпира служителите да използват оръжие. Но ако се върнем към конкретния случай, който обсъждаме вече два дни, аз не виждам какво би се променило, ако граничния полицай имаше в себе си дългоцевно оръжие или каквото и да е друго. Тук говорим за едно убийство, извършено от човек, който очевидно е добър стрелец. Той не е бил застанал на позиция, на която да може да бъде видян. Или от пострадалото лице.
не ми се вярва да е бил много близко. Не, не знаем каква е ситуацията. Да. Това може само да спекулираме. Но това, което знаем е, че това е престрелка през гранична бразда, което наистина е тежък дипломатически също инцидент. Престрелка през границата е наистина безпрецедентно. Такова нещо не се случваше, даже когато имаше мигрантски потоци срещу Полша на граница с Беларус. Имаше много тежък тогава батални сцени между полицията и мигранти. Така че това също е, трябва да бъде отбелязано, че едно е да стреляш в защавяйки границата вече вътре, друго е да правиш престрелка през границата, която наистина е много тежко. Възникват много въпроси обаче. Ако се върна към тезата на господин Родонов самото начало, пък защо човек, който се намира в турска граница, ще стреля срещу български граничари? Българските граничари дори ги хванат, те не могат да преминат турската граница. Освен това, по информация на посетител, у нас гилзи са намерени на българска територия, т.е. възникват редица пък други въпроси. Ще се върнем към нашия разговор. Нека обаче сега да отидем в Елхово. Знаете, да го отбиване е ден на траур. Румяна Стефанова е там. Руми, здравей. Здравейте от Елхово в деня на траур. Заедно с Елхово знамената и в 21 села на територията на общината ще бъдат свалени. В деня на траур са забранени всички тържества, публични и увеселителни мероприятия. Днес е и погребението на загиналия при изпълнение на служебния си дълг край граничната бразда Петър Бачваров. Той е роден на 3 октомври 1990 година. Средното си образование завършва в Елхово през 2009. Продължава да се обучава в Пловдивския университет. Младши инспектор Бачваров е постъпил на работа в системата на МВР през декември 2013 година, като е преминал през длъжностите полицай и старши полицай в група охрана на държавната граница към гранично полицейско управление Елхово. А младши инспектор Петър Бачваров ще бъде награден посмъртно с почетен знак на Министерството на вътрешните работи. Продължава и разследването по досъдебното производство под ръководството на окръжна прокуратура Ямбол, което е образувано за умишлено причиняване на смъртта на Петър Бачваров, който е и разследващ полицай в гранично полицейско управление Елхово. А смъртта му настъпи, както всички вече знаем, при изпълнение на служебните си задължения. Извършени са още вчера 2 огледа на местопроизшествието. Разпитани са и свидетели на инцидента. Назначени са още експертизи. Предстои и балистична такава, за да се изяснят и фактите около този инцидент. Днес в Елхово е тихо от рано сутринта. Хората тук с мъка говорят за Петър Бачваров. Предполагам, че така ще бъде не само днес. Румяна, благодаря още веднъж от името на екипа ни. Искрени съболезнования на всички роднини, всички познати, приятели и колеги на Петър Бачваров, загинал трагично по време на изпълнение на своите задължения по охрана на българската територия. Обратно към събеседниците в студиото ни, при положение, че очевидно не можем да охраняваме границата си, можем ли и какво трябва да изискваме тук от Frontex? И още един въпрос изниква през последните дни. Има ли специализирани отряди от нас, които да имат подготовката и да бъдат изпратени там като допълнителна сила? Господин Безлов. Аз не знам каква е ситуацията в момента с помощта на Frontex. Ние още лятото поискахме такава помощ. Имаше, виждаха се офицери от Frontex през лятото. Сега не знам какво е присъствието. Част от проблема, който имате, е, че вие примерно използвате полицейски служители от вътрешността на страната, които имат проблеми с обучението или военнослужащи, които имат още по-голям проблем. Една от дискусиите беше, че това са рисковете лятото, още когато започнаха да се правят тези усилия. Според мен това, което е приоритетно в момента, е по-скоро решаването на тези технически проблеми, т.е. възстановяването на тези системи за наблюдение, добавяне на нови, които се коментираше, че биха подобрили значително ситуацията.
Но, между другото, няма как да не търсиме сътрудничество с страните съседи. Значи, без сътрудничество с Турция, Европейски съюз има специално споразумение с Турция, вие ще имате много големи затруднения. И, между другото, не само Турция, и с Гърция имаме проблеми, и с Сърбия включително. Значи, едно от нещата, които се случи при спирането на предишната вълна, беше, че Сърбия направи своите усилия да ограничи потока, защото ако се продължава след България безпроблемно, нали, мотивацията, цената на преминаването е много по-ниска и рисковете за България са още по-големи. Тогава професионалното ръководство на МВР пожелава законодателни промени, господин Йорданов, включително и с това да има повече ефективни присъди на каналджии. Според мен наличието на ефективни присъди не зависи от законодателните промени, тъй като към настоящия момент законовите текстове, които регламентират тази материя, мисля, че са достатъчно добри. Наказанията достатъчно ли са? Просто, да. Законът трябва да се спазва. И трябва да се работи по-сериозно, защото практиката показва, че ако не бъдат заловени на място каналджии и мигранти, доказването става изключително трудно. Ние имаме хора, които естествено не знаят български и са виждали един или двама души епизодично и казват, нас ни водят един нисък, един висок, един скестенява коса. И кои са тези? Да, въпроси много. Господин Кремечев, удалечаваме ли се от Шенген? Съвсем. Пак казвам, това са доста... Това е за разграден двор. Доста събития се случиха, които определено наливат вода в мелницата на нашите противници. Що се касае до Frontex, само едно изречение. Продължава да има присъствие на Frontex, но според мен трябва да бъде засилено. Аз лично видях и унгарски, и полски гранични полицаи, които подпомагат нашите. Между другото, днес сутринта видях немски полицейски автомобили, които пътуваха в посока, надявам се, към границата. Така че явно ще трябва да засили или това сътрудничество, защото тъй като Frontex пък може да помага, отново казвам, и с комуникацията и с гръцките власти, и с турските, но отново казвам, докато ние не си изградим нашето съоръжение да защитаваме границите добре, разговори с нашите партньори ще бъдат на съвсем друга нога. Благодаря ви. Решенията за проблемите са изцяло в нашата страна и първо в нашия персонал, преди да търсим поглед към Frontex и нашите партньори. Благодарим ви за този разговор. Ние ще го продължим като тема след 8 в предаването ни, когато тук ще бъде директор на гранична полиция, главен комисар Русица Димитрова. Прекъсване за секунди за реклама. Продължаваме на тема политика. Отваряме тема политика, но въпреки това продължаваме да коментираме и трагичният инцидент от онзи ден на границата с Турция. Знаете, вчера се проведе и първа публична среща между представители на Продължаваме промяната и ГЕРБ СДС. Какви бяха целите на тази среща? Постигнали се реален консенсус по основните теми и приоритети? Това ще очакваме да разберем от следващите гости в предаването. И малко по-късно тук ще бъде Даниел Митов от ГЕРБ, но преди това. Рена Стефанова, народен представител Продължаваме промяната и заместник-председател на комисията по вътрешна сигурност, обществен ред. Здравейте. Здравейте. Да започнем преди да говорим за среща ви от вчера. Нека да обърнем внимание на това, което се случи на границата. Знаете, веднага се заговори за законодателни промени, за промени в наказателния кодекс. Какви трябва да бъдат те? Нужни ли са според вас? Първо да изкажа съболезнования към близките, приятелите и колегите на загиналия полицай. Става дума за наистина един трагичен инцидент, който обаче считам, че не следва да става поредния повод за популистски изказвания и за предприемане на мерки в кавички, които очевидно няма да доведат до целения резултат. Вероятно са необходими законодателни промени от това, което виждаме като състояние на границата в момента, което не отнес и вчера. То е така плод на дългогодишни усилия на множество правителства,
не само в, по отношение на охраната на границата, а изобщо в сферата на сигурността, която е доведена до едно състояние, което не съответства на това, което следва да бъде една европейска държава, запътила се към влизане в шенгенското пространство. В този ред на мисли ние сме инициирали изслушване на министъра на вътрешните работи и на министъра на отбраната, които пряко имат отношение към инцидента, в редовно заседание на комисията, което е насрочено за утре от 14:30 часа. Очаквам да бъдат поканени, за да ги изслушаме, да чуем как те виждат проблемите и техното решаване, за да можем да предприемем нужните действия. Къде да търсим все пак според вас отговорността за събитията там? Знаете, вече започна да се коментира кое правителство какво е направило, къде се пречупи нишката в охраната на границата? Вижте, аз не съм специалист по гранична сигурност в никакъв случай, но пък имам впечатление от системата от много дълги години, тъй като започнах прокурорската си практика през далечната 92-а година. От тогава имам наблюдения върху работата на службите за сигурност, изобщо полиция, прокуратура и така нататък. И мога да твърдя едно, че от тогава до сега в тази система, вместо да се надгражда и да се развива, всъщност нещата върват в обратна посока. Тоест всички сме виновни за това, че в момента полиция, охрана са на това дередже, грубо казано. И трябва най-накрая да разберем, че трябва да инвестираме достатъчно в тази сфера, така че наистина да имаме на нужното ниво полиция и охрана на границата. Казвате, това важи за всички предходни правителства? Твърда без изключение. Да погледнем и към срещата от вчера, която проведохте с ГЕРБ. Всъщност темата сигурност беше ли засегната на нея? Аз не присъствах на срещата. Изгледах и слушах и на живо и записите. Считам, че акцента беше бюджет и всъщност това е нашата тема и повода за срещата конкретния. Е да напомним на служебното правителство и на първата в момента политическа сила, че всъщност за да се развива страната, за да бъдат спокойни гражданите и бизнеса, трябва да бъде внесен бюджет и той да бъде прият от настоящото Народно събрание. Но предполагам, това е била основната цел на срещата на Продължаваме промяната с ГЕРБ. Всъщност това беше основната цел. Нас не е грижа за бизнеса и за гражданите и считаме, че е недопустимо в този момент да се говори, че ще се удължи действието на бюджета, който ние приехме и актуализирахме, при една съвсем различна политическа и икономическа обстановка. А защо, ако настоявате за бюджет, търсите среща с ГЕРБ СДС? Каква е логиката? Всъщност не сме търсили ние срещата, ние приехме покана от тяхна страна. Нали? Това е различно. За да посредством срещата изпратите послания към служебния Разбира кабинет. Разбира се, да. И все пак 16-те приоритети, които сте коментирали, ще търсите ли подкрепа по тях от страна на ГЕРБ СДС? Ние го заявихме многократно и ясно. Очевидно се налага още един път да го кажем. Подкрепа като политики бихме търсили, ако има редовно правителство, което да ги реализира. Но не и подкрепа през кабинет, в който ние да участваме съвместно с ГЕРБ. Но все пак тематични мнозинства, ако мога да ги нарека така, тематични по политики, както, например, се случи с военната помощ за Украина. Вижте, тематични мнозинства се съставят по различни поводи наистина, но така държава не се управлява. Трябва да има една политическа сила, която да поема ангажимент за това да състави стабилно мнозинство, защото видяхте какво се случи в предходния парламент, тогава, когато нашия партньор от ИТН реши, че ще се оттегли. Ние вече нямахме мнозинство в зала, респективно не можехме да реализираме политиките, за които дойдохме и които обещахме на хората, че ще реализираме. Тоест, без стабилно мнозинство в зала няма управление, което да бъде сериозно. И в търсене на стабилно мнозинство в зала все пак не бихте ли очаквали да участвали заедно с ГЕРБ СДС под знака на друг мандат? Нито ваш, нито техен. Третия. Спекулации на тая тема ми се струват някак несериозни. Няма как ние да бъдем в един кабинет с ГЕРБ, защото, повтарям го вече не знам колко пъти, ние искаме да разградим това, което те направиха. Ние искаме нашата държава да се управлява по различен начин, прозрачен и в интерес на хората. Това с ГЕРБ няма как да се случи. Както виждате, те и към ден днешен не показват, че изпитват вина за това, което са направили. А къде е границата на безпринципната диалогичност в
вчера седнахте на преговори или на разговори с тях. А в началото на живота на това Народно събрание, знаем, чухме тези слова, че няма да продължаваме промяната, няма да влиза в безпринципна диалогичност. Сега аз не знам какво имате предвид в случая, но вчерашната среща беше във връзка с отправена покана от ГЕРБ, която ние приехме, за да кажем, ние ще подкрепяме тези политики, които считаме за важни. Ако вие съставите правителство, имате нашата подкрепа за това, това и това, онези 16 политики, които ние сме изброили. Не става дума за никаква безпринципна диалогичност, защото ние не водим диалог с ГЕРБ, за да управляваме заедно, а ние казваме, ще ви подкрепим, ако правите това. Това все пак не са ли тематични мнозинства? Не. И въпросната подкрепа, която казвате за въпросните 16 приоритети, защо с подобна лекота не можахте да стигнете и до някаква договорка за избора на председател на Народното събрание? Вижте, ние сме малцинство в това Народно събрание. Всъщност, мнозинството си избра председател. Ние посочихме нашия кандидат, който считахме, че е достоен. Той не беше приет и го оттеглихме. Това е, което ние реално можехме да направим. Ще уважите ли пък поканата на БСП за среща? Ще разговаряте ли с тях по същия начин? Във всички случаи ще разговаряме с всеки, който ни покани, защото смятаме, че така е цивилизовано. Впрочем, какви са в момента отношенията с Българската социалистическа партия? Аз не считам, че е настъпила някаква рязка промяна в отношенията, но не следя този ракурс. Въпросът е, ако втори мандат стигне до вашата, търсите ли отново подкрепа от тях? Вероятно ще говорим и ще очакваме гаранции, ако се стигне до такъв конкретен разговор, че определени политики ще бъдат изпълнявани и ще бъдат подкрепени. Така да се каже, напрежението, което малко или много се оформи в дните след избор на председател. Казвате, не са затворени вратите към БСП. Вижте, не сме малки деца. Редно е да гледаме трезво на събитията, но трезво не означава с компромис, който е баз. Разбира се, въпрос е в каква посока гледате вие и БСП. Аз мога да говоря единствено за продължаваме промяната. Къде гледа БСП, ще разберем, ако се стигна до такъв разговор. Бяхте доскоро в управление с тях. Не знаете ли така добре на къде гледате сега? Както виждате, настъпиха някои събития, случиха се някои изказвания, които очевидно не са много партньорски. Има ли за финал на разговора ни единомислие в парламентарната група на продължаване промяната по всички тези теми? Темата ГЕРБ, темата БСП. Това, което визирам директно, ви казваме, видяхме, гласувахте по различен начин за изтребителите. Поощрявате да няма сляпа партийна дисциплина и в този ред на мисли може ли да има различно мнение по теми мандат, правителство, подкрепа? Така, в нашата парламентарна група има абсолютно мнозинство единодушие по въпроса за целите и политиките, които ние следва да водим. По отношение на партньорство с ГЕРБ също. Това, което наблюдавахте при гласуването за вторите 8 самолета, беше наистина израз на плурализма в групата. Беше въпрос, който не е базисен за управлението и базисен за продължаваме промяната. Има колеги, които считат, че не е сега момента това да се случва. Аз съм от тези, които гласуваха за, защото считам, че след като сме направили първата крачка, трябва да направим и втората и че просто този процес трябва да е прозрачен и ясен как се случва. Но няма разцепление в продължаваме промяната. Единодушни сме по всички въпроси. Не говорим за разцепление, просто за свободата за изразяване на лично мнение, което може да е различно от това на партийното мнозинство. Както виждате, проявяваме свобода на лично мнение и го изразяваме не по един повод. Благодаря ви, Ирена Стефанова от Продължаваме промяната. Благодаря за разговора. Тук сега влиза Даниел Митов от ГЕРБ СДС. Останете с нас. Политическият диалог, приоритетите и разделителните линии. Депутатът от ГЕРБ СДС Даниел Митов. След трагичния инцидент край Елхово, за контрола и охраната на границата, директорът на гранична полиция, главен комисар Русица Димитрова. Продължаваме с политика, уважаеми зрители. Темата, която вече засегнахме, особено на фона на различните кризи, добавящи се на нови и нови сюжети, включително и убийството на граничаря, който за която тема вече говорихме и след 8 тя ще бъде и основна.
Тук обаче вече е Даниел Митов от ГЕРБ. Здравейте! Добро утро! Много ни е трудно всъщност да кажем добро утро на фона на всичко това, което коментираме. Но господин Митов, вие в вчерашния ден от ГЕРБ, имам предвид, поискахте и оставката на министър Демерджиев. Защо? Първо, съболезнование на семейството и близките на загиналия полицай. Второ, няма друг начин да се реагира в една демокрация, освен при подобен тип инциденти да поискаш оставката на хората, които са политически отговорни за организацията и охраната на границата. За съжаление, в последните две години, особено при министър Рашков, а и в момента, МВР се занимава всичко друго, но не и с това, което му е работа. Когато става въпрос за охраната на границата, значи, мигрантския натиск 2015-2016 беше, знаете, огромен, брутален, цяла Европа, за цяла Европа това беше тема номер едно. Тогава се намери начин да се постигне някакъв вид организация и координация между правителствата на Република България, Република Турция, Република Гърция. Така че хем когато построихме съоръжението по границата, хем когато става въпрос за начина по който се контролират мигрантските потоци, да има яснота как всички заедно, съвместно контролираме това общо пространство. Но преди малко в момента, експертите казаха, че ние някакси давахме инициативата на чужда страна, на Турция в случая, да ни пази границата, което също не, е проблем. Не. Инициативата и на двете държави. В крайна сметка трябва да има координация. Защо? Тук става въпрос вече за детайли, от които след това аз не разбирам в цялата им дълбочина. Но в крайна сметка, като съм се занимавал с тия неща, знам, че става въпрос за организацията, кой прави развода, с какво са въоръжени тия хора, кой е от другата страна, когато отива един патрул от другата страна, кои са колегите, във връзка ли са, защо, когато нашите гранични полицаи отиват да проверят на място целостта на оградното съоръжение. От другата страна няма техни колеги от турска страна, които да осигурят този периметър, а се е случило това, което се е случило. Това е отговорност на политическото или на професионалното ръководство? Това е отговорност предимно на политическото ръководство, разбира се. Политиците носят отговорност за това какво се случва в всеки един сектор. МВР е по-различна система, за това ви питам. Това е ясно. Въпросът е, че политическото ръководство така или иначе носи отговорност. Там е отговорността. Тя може да не е пряка, директна за точно този случай и така нататък, но когато се случи нещо подобно, политиците трябва да носят отговорност. Тя се носи през оставки. И през промени на начина на работа и начина на работа на самото професионално ръководство от там нататък. Защото има отговорност и надолу по веригата. Министър Демерджиев е служебен министър с ограничен хоризонт на управление. Първо и то от 3 месеца. Проблемите не са от 3 месеца. Не можем да ги оправдаваме подобен тип некомпетентност с това, че е служебен министър. Сега, когато има изгодно, казват служебните правителства, имат всички права и периметър на действия, който има и редовното правителство. Когато обаче нещо се случи такова, той е служебен министър. Но това е от 3 месеца. Хубаво, 3 месеца от 1 месец да е. 3 месеца не са малко за човек, който разбира и е професионалист, да успее да свърши някаква работа, за да подобри въпросните системи и начинът, по който функционира охраната на границата. Те се занимават с всичко друго, но не и с това, което е най-належащо. А ние от месеци вече предупреждаваме, че има пробиви по границата. От месеци, какви месеци? Вече година и нещо стана. Колко пъти в парламента, в предишните парламенти повдигаме този въпрос. Бойко Рашков го замиташе под килима и обясняваше, че няма проблем. Прословутата ограда, която трябва да ни пази, но не съвсем май се оказва така. Самата ограда, тя до известна степен облегчава възможността за контрол върху границата, но самото съоръжение не може да осигури 100%. Друг ми беше въпрос. За състоянието много се говори на това съоръжение, дали е поддържано или не поддържано последните две години, но знаем, че освен, че беше много скъпо при изграждането му, се отделиха едни допълнителни средства, около 5 милиона. Отделиха се 5 милиона за поддръжката, да. Какво се случи с тази поддръжка? Ще трябва да ги питаме същия господин Демерджиев, министър Демерджиев, да каже какво се е случило. Ще го питате ли? И Бойко, ще го питаме, разбира. Ще трябва да има изслушване. Трябва да има изслушване и на министър Демерджиев. То ще има изслушване, но наистина момент е важно да се прецени това. Къде отидоха необходимо тези средства? Е, необходимо е. И аз имам такъв въпрос. Къде отидоха тия средства и защо съоръжението не е в състоянието, в което трябва да бъде?
А дори да беше в състоянието, което трябва да бъде, мислите ли, че една такава ограда върши работа? Не, аз вече казах, че тя върши работа. Въпросът е, че само по себе си това съоръжение не може да осигури на 100% защита. Затова в крайна сметка се включва и гранична полиция и военните. Но тук трябва отново да кажем, трябва координация с турската страна. Трябва да е ясно, когато патрулират, как патрулират, какви периметри охраняват от другата страна, по същия начин трябва да е ясно какво се прави, кога се прави, като са отишли да проверят, защо от другата страна не са им осигурили периметъра турските гранични полицаи. Защото просто няма координация, очевидно. Да, нито аз съм специалист в тази посока, честно да си призная. Не знам каква е по принцип трябва да бъде технологията на всяка една проверка. При всички положения доста въпроси бяха поставени след този инцидент. За съжаление обаче и след това. И съвсем резонно. За да преминем и към другите ни теми. Всъщност темата сигурност вчера беше ли засегната в срещата ви с Продължаваме промяната? Не чухме нещо, кой знае какво в излъчването на живо. Значи срещата беше по така наречените 16 точки на Продължаваме промяната, които вече не са 16, а по-малко. Малко 13, защото 3 от тях са изпълнени. Те отричат да са съвсем изпълнени. Да, хубаво. Те и други неща отричат, пък после се оказват, че не е баш така. Но въпросът е, че въпросата среща все пак е добре, че се случи, за да може да се започне някакъв разговор, експертен разговор по приоритети, по политики, по възможни решения. Това, което аз видях е, някакси Продължаваме промяната, се окопаха в собственици доктринални разбирания за бюджета, като отново боравях с фантазийни, такива малко халюцинационни конструкти от типа на подценени са приходите, още пари ще ли да дойдат, откъде ще дойдат не става много ясно. Като не изтичат, казват, през корупционни схеми. Аз си правя, не изтичат през корупционни схеми. Вижте, аз няма как да не забележа, че не тази последната предизборна кампания, преди нея кампанията, в която Продължаваме промяната, спечелиха изборите, след това направиха правителство. Те говориха цяла кампания за едни 8 милиарда. Деца били изтичали, пак е така, по корупционни схеми, и те ще ли да спрат тия течове, и тия 8 милиарда ще ли да се върнат в бюджета и да ги раздадат на който си решат те. Тия 8 милиарда нито ги видяхме, нито бяха заложени в бюджета, нито има някаква следа от тях. Тоест те бяха фантазийни, измислени, обещани, без да има някаква реалност за тия обещания. Същото правя паралел в момента с техните приказки за подценените приходи. Защото хубаво е сега, на следващ етап от тези разговори, да дойдат експерта на БНБ, да дойдат експерта на Министерство на финансите, да дойдат да видим прогнозите и експертните оценки на други разговори. Институции. Надявам се, съвсем скоро, нали, да се казва. Хубаво е все пак да се проведе този разговор. Скоро ще трябва да се връчи първия мандат, за това ви питам. И ще се връчи, ще върви тая процедура. Паралелно, разбира се, тия процеси, няма как в момента, в тази динамична ситуация, ще си тъкат някакси успоредно. Но, господин Митов, всички си задават въпроси вчера, като ви гледаха на една маса. Как изобщо се преговаря, когато взаимно се обвинявате в мафия? Когато ни те казват, те са статукво и ги изчегърпваме, другите казват, вие пък правите незаконни арести. На какъв принцип седнахте изобщо да разговаряте? Вие вижте, статукво, тая думичка се поизтърка, статукво вече ГЕРБ не може да се нарече статукво, защото не от 2 години във властта, по-скоро Продължаваме промяната с статукво, защото управляваха до вчера. Статуквото то се сменя. И други стават статуквото. Затова трябва да се внимава с този тип говорене, защото статуквото в момента са те. Това е едно. Второ, когато публичното говорене излезе извън рамките на нормалността, когато започнат да се лепат етикети на цели групи хора, когато започнат да се хвърлят обвинения без никаква връзка с реалността, тогава много трудно след това да вземеш завоя. След това се чудят как да излязат от тая ситуация. Така че... Продължаваме промяната се чуят в момента как да излязат ситуация. За тях говоря, да. За тях говоря, но не само за тях. По принцип е така. По принцип е така, защото има и други политически партии, които са наговорили купища неща във времето. Твърда позиция по едно време, че няма да преговаря с Продължаваме промяната. Именно заради споменатия, например, обявен от съда незаконен арест. Истината е, че когато се отиде на избори, гражданите ни изпращат послание.
И това послание е ясно. В момента няма политическа партия, която да има достатъчен брой мандати в парламента, на която да е дадена достатъчно голяма парламентарна тежест, така че да може сама или с малка помощ от други потенциални партньори да състави кабинет. В момента балансите в парламент са такива, че ние нямаме друг избор, освен да започнем разговори помежду си и да търсим общи, да дефинираме проблемите пред обществото и да търсим някакви общи решения. Виждате, вчера парламента с сериозно мнозинство прие две много важни мерки по отношение на енергетиката, т.е. битовите потребители да останат в регулирания пазар и т.е. да не плащат по-висок ток хора, така и ще го кажем така, домакинствата да не плащат по-високи сметки за електричество и помощ за бизнеса. Да, но това също е част от въпроса, господин Митов. Защо в Народното събрание виждате, нямате проблем заедно да гласувате, такива... но имате проблем да управлявате заедно? Това е въпрос, на който е необходимо да си отговорят, други. Защото именно поради причината, че са наговорили купища неща до момента, от които те самите вече започват да осъзнават, че са били неверни. Въпросът е, че трудно могат в момента да разкажат на собствените избиратели, че до вчера са бъркали. И че са им наговорили неща, които са просто несвързани с реалността. Има ли някакъв шанс за състав на кабинет? Какъв да бъде този състав? Със сигурност има шанс за състав на кабинет. Персоналният състав ще се коментира. Персоналният състав ще се коментира, разбира се, на последно място. Въпросът е в момента да тръгне разговор. Да стане ясно, както видяхме последните дни, че по определени теми може да се постига съгласие в парламента, което е най-важното нещо. Парламента, когато взима решение, когато е наясно какви са проблемите и може да идентифицира решение, ето, взехме решение за еврозоната, взехме решение за помощ за Украина. Да, взехме решение но ако не си подсигурите мнозинство в парламента за гласуване на кабинет. Въпросът е, ще предложите ли все пак кабинет? Взехме решение за F-16, което там Асен Василев малко за мен обяснимо, но за други може би не. Не гласува и част от парламентарната група на Продължаваме промяната. Но ето виждате вчера, когато става въпрос за енергетиката, имаше единодушие. Мнозинство за управление в момента, чисто мнозинство политическо, като че ли няма начин да се събере, но когато тръгнат разговори вече в отделните мандати за това, какви формули могат да се приложат в случая, така че все пак да има редовно правителство и да се събират мнозинства около определен тип решения, тогава аз съм оптимист, че можем да измислим каква и формула. Каква е формулата? При всички положения трябва да се търси формула, в която да се идентифицират едни 30-40, колкото искате потенциални решения по най-различни сектори и проблеми, които да залегнат в програмата на Народното събрание и правителството, каквото и да е то, да има възможност да му се развърнат ръцете и да има възможност но да ги реализира. Но коалиционно правителство говорите. Дали ще е коалиционно? В една парламентарна демокрация има най-различни формули. Изобщо не е задължително да е коалиционно правителство, поради проста причина, че в момента виждаме... За реалности, които вие виждате, кое е по-възможно? Правителство на мълцинството, което ГЕРБ да предложи по някакъв начин игра с кворум или каквото и да било да мине в Народното събрание, или все пак вървите към коалиция? Хайде да не предопределяме в момента каква ще е формата, преди да сме провели разговори, защото тепърва започват разговори. Аз съм убеден, че с останалите политически партии също ще седнем на една маса. С БСП? Тръгнем. Ще разговаряме с всички. Само с Възраждане, очевидно, че не може да се разговаря по определени теми, но с всички останали политически партии са необходими разговори. Разбрахме. В тази ситуация няма друга възможност. Благодаря ви много, господин Митов, за този разговор. Новините в 8, а веднага след това в студиото влиза директора на Главна дирекция Гранична полиция, главен комисар Росица Димитрова. Останете с нас.
Здравейте, уважаеми зрители. Продължаваме с поредния тежък разговор в следващите минути. Тежък заради това, което се случи във вчерашния ден. Ден на траур е днес в Елхово. Отново изказваме съболезнования на близките и на колегите на загиналия сержант Петър Бъчваров. Защо и как се стигна до тази трагедия? За това безпрецедентно престъпление ще говорим сега. С главен комисар Росица Димитрова, директор на Главна дирекция Гранична полиция. Здравейте. Здравейте. Главен комисар Димитрова, благодаря ви, че сте тук. Знам, че и за вас това е тежък момент, тежки дни и тежки разговори, както вече проведени такива, каквито ви предстоят също така. Като за начало, знаете ли със сигурност какво всъщност се случи? Това, което зная и което искам да кажа, първо е, че ние загубихме един изключително добър наш колега и професионалист. Двама родители загубиха един изключително достоен син. Искам да изкажа съболезнованията на Димитър Бъчваров, на Керанка Бъчварова, родителите на Петър. Искам да изкажа съболезнования на всички колеги, които загубиха своя приятел и своя колега. И искам да изразя огромната си почит към тях. Защото онази злокобна нощ, в която ние го загубихме, аз можах да видя с очите си как до него, по време на огледа, извършван от разследващи полицаи на Регионална дирекция Гранична полиция Елхово, стоеше началника на групата му. Но нашата граница продължиха да я охраняват неговите колеги. За тази нощ в ГПУ Елхово имаме предотвратени 123 опита. Предишната нощ, тази, която измина, имаме около 150 опита предотвратени. Това са нашите полицаи. Такъв колега ние загубихме. Изразявам изключителен респект и уважение към служителите на Гранична полиция, защото нито един от тях след случая, в самата нощ, на следващия ден, не каза няма да отида на работа, защото се страхувам. Защото ако в нашата йерархична структура, обикновено на началник се отговаря, разбрах, във вчерашния ден, в Елхово, аз слушах, изпълнено е. Няма думи, с които да се опише загубата. Няма думи, с които да ви опиша как се казва на тези родители, че са загубили единственото си дете по време на изпълнение на служебния му дълг. Но искам да ви кажа, че хората, които отидахме да съобщим това нещо, което никой родител не трябва да чуе, бяха неговия най-добър приятел и граничар Николай Мунев. Бяха началника на групата му Иван Зотов. Беше директорът на РДГП Елхово Динко Динков. С такива хора се охранява границата. С истински момчета и момичета. Дори не смея да ви попитам за първите минути на реакция на, на неговите родители. Той е единствено дете, нали? Да, той е единствено дете. Димитър Бъчваров е наш бивш колега, работил е в районно управление Елхово. Майката Керанка е учителка. Не ме питайте. Това е нещо, което не искам никой да го съобщава и не искам никой да го научава. Аз разбирам вълнението ви в този момент и то се предава както на мен, така и на всички тук в студиото. И е напълно нормално. Казахте ми преди малко дори, че бащата е поискал униформа, с която днес да погребе сина си. Да. Това е най-показателното за нас като екип в Гранична полиция. И мисля, че е много показателно за цяла България. Защото в момент, в който губиш единственото си дете и в който това не може да се преживее лесно, то не може да се осмисли дори, ти да пожелаеш да го изпратиш в униформа на граничен полицай, без да съдиш колегата, без да виниш държавата, без да търсиш каквото и да било, това за мен е оценка. Оценка за колегите, оценка за работата ни. Това е оценка за смисъла, който правим ние и който разбират нашите родители. Защото ние всички имаме родители. И всеки един, включително и моята майка, са се замислили какво се случва, къде сме ние. Всеки един родител може да е на мястото на тези родители. Но нито един от тях не спря детето си да отиде на работа. Не ви ли попитаха защо? Защо се случи? Как се случи? Питаха, разбира се. Питахме се самите ние. Ние служителите се питахме какво се случи, защо се случи. Това е безпрецедентно. Ние не сме имали стрелба на границата от повече от 70 години.
Разбира се, че се питахме. Разбира се, че в вчерашния цял ден, докато бяхме на мястото, извършвахме огледа и след това разсъждавахме, търсихме причината, търсихме хипотезите. Вие сте били още в самата нощ, казахте. Още да, докато така беше. Съвсем се, така, наскоро се е случил самия инцидент. Какво видяхте там? Питам ви, главен комисар, не заради нещо друго, защото още във вчерашния ден две неща направиха впечатление. Казахте, министър Демерджиев и главният секретар на МВР казаха, стреляло се от турска страна. Само че по-късно по информация на По света и у нас са открити гилзи на българска територия. Вие какво видяхте на място? На място видях трупът на нашия колега. Видях местопроизшествието, което беше запазено от служителите на гранична полиция Елхово, които извършваха огледа на местопроизшествието. Това, което наистина знаем, и ние го знаем от военнослужащия, който е бил съвместен граничен наряд заедно с нашия колега, е това, което каза и министър Демерджиев, което разказа и главният секретар. Те са охранявали нашата граница, видяли се срез в оградата, спрели се да проверят. В момента, в който нашия колега е излязъл от автомобила, е бил прострелян. Да, на огледа има намерени веществени доказателства. Ще си позволя да не ги коментирам. Към настоящия момент досъдебното производство беше образувано и, както казах, първите действия по разследването извършиха служители на РДГП Елхово. Но, знаете, заяви го и господин Сарафов, че ще бъде продължен от следовател. На българска територия. Има. Всички са приобщени към досъдебното производство. Всъщност и нещото, което има по-рано в нашото студио, възникна и като въпрос е за обикновени трафиканти ли говорим, за обикновени каналджи ли говорим, защото това е странна тяхна реакция. Вместо да се крият дори, да, когато видят патрул, да открият огън. Защо? Права сте. Точно това разсъждавахме и ние. Това не се е случвало до сега. Обикновено винаги те наистина се крият. Многократно сме имали възможност да заявяваме, че те използват случаи, в които няма наряд и виждат, че няма наш наряд и тогава се опитват да преминават границата. Затова много разчитам на разследването на турските гранични власти. Между другото, тук ще ми позволите да кажа, че онази нощ, когато бяхме там, от отсрещната страна бяха турските ни колеги. Турските колеги, които изгразиха огромните си съболезнования на нас, на близките, огромното си желание, че те ще направят всичко възможно да се задържи този извършител, защото посегателството над полицай, независимо каква народност е посегателство над всички нас. Те много бързо заловиха предполагаемия извършител и неговия съучастник. Вие сигурни ли сте обаче, че са точните хора? Аз не мога да коментирам това. Не бих си позволила да коментирам нещо, което не съм се запознала с материалите по делото. Но аз вярвам в правосъдието. Не само на България, не само на Турция, на целия свят. Защото ние, ако не вярваме в правосъдието, тогава не вървят на добре нещата. Но знаете ли нещо повече за тях самите? Каква народност? Какви са? Това, което знам, го знам от разговора на нашия заместник министър с турската посланичка. Това, което знам, го знам и от информацията, обменена през тристранния контактен център в Капитан Андреево, че това са двама граждани на Турция. Самата турска държава не желая да дава повече информация, макар че ние, разбира се, че сме я поискали, поради простата причина, че те също се възползват от правото си да не разгласяват информация, за да не навредят на разследването. Да, разбирам. И аз най-малко това целя с тези въпроси. Просто от вчера насам възникнаха различни версии за случая и на всички не се иска да се стигне до истината, каквато и да е тя. И се надявам, че разследването ще доведе до нея. Нека обаче да отворим малко вече темата от конкретния случай, защото той е поредния, за съжаление. Още помним трагедията в Бургас. Тогава се взеха редица решения, които трябваше да предотвратят подобни инциденти, включително и съвместните патрули, командироването на служители от вътрешността на страната към границата и служители на Министерството на отбраната. Оценката ви за това решение, което трябваше да бъде временно, каква е? Аз ще си послужа с факти. Фактите, които се направиха в гранична полиция след взети решения от политическото и професионалното ръководство на МВР. На мен като директор ми бяха поставени две приоритетни задачи, които ние изпълнихме с колегите. Първата беше да направим анализ на служителите на МВР, на служителите на гранична полиция, които са ангажирани с охраната на нашата граница, не само на българо-турската, а на всички наши граници. Този анализ трябваше да го изготвим на основание
дали и как предвиждаме и предлагаме да се охранява нашата граница с служители на гранична полиция или да продължат тези командировки. И? Командироването започва от 2012 година. От тогава се генерира извънреден труд. Нашия анализ е категоричен. Ние изпратихме в Министерството проект на предложение за увеличаване на щата на гранична полиция с 1264 броя, които да бъдат назначени по щат на гранична полиция и обучени да охраняват нашите граници. Но искам да кажа, че от 2007 година до настоящия момент щата на гранична полиция е намалял с над 1300 човека. Именно този щат, многократно ние сме искали като ръководство, преди мен директорите на гранична полиция, са искали от Министерството увеличаване на щата. Към настоящия момент това не се е случило. Защо? За първи път се случи сега. Аз на този въпрос не мога да отговоря. Аз отговарям за това, че сега ние поискахме. Министерството категорично прие нашия анализ, че гранична полиция трябва да назначи свои служители. Кога? Да ги обучи. Кога ще ги назначи? Да, ние сме направили разчет, дали сме го на Министерството. Първите служители трябва да преминат конкурс, след това трябва да преминат 6-месечно обучение и да бъдат назначени. 150 човека като за начало, септември месец обявихме конкурса. Предстои обучение и назначаване. Това означава до година, вероятно, март месец. Но повярвайте ми, това са първите стъпки, които до сега изобщо не са правени. За първи път ние имаме становище, виждане и подкрепа от страна на ръководството на Министерството и чуваемост на това, че ние трябва да обучим и да назначим наши служители, а не да разчитаме на командировани. Извинете, но това не е ли странно? Всички говорят за проблемите в системата, а пък основният проблем с липсата на обучени кадри е замитан, казвате, с години. Факт е. Факт е. И това са цифрите. С 1300 служители е намален щата на гранична полиция. Добре, но като казвате всичко това и разбира се респект към хората, които и днес са на своя пост и казвате няма откази от това и не се страхуват да отидат и да пазят границата. Само, че те когато са с други свои колеги, които много да искат да помогнат, но не са обучени и не знаят как се охранява така граница. Границата се охранява трудно така, основно с изпълнение на дългът на нашите гранични полицаи, които се стремят да обучат и служителите, които сме командировани там. Командированите служители са с полицейски правомощия. Не можем да говорим, че това са служители, които изобщо нямат понятие какво вършат. Напротив, това са служители от областните дирекции, които са с полицейски правомощия и имат обучение в тази посока. Или военни. Или военни, разбира се. Но наистина нямат погледа върху естеството на границата. Българо-турската граница е много особена граница. Вие знаете, че това е най-дългата сухоземна граница, че терена на определени места е изключително тежък, че попада в природен парк Странджа. И като казвате това, на какво разстояние един от друг са патрулите? Това се преценява според анализа на риска, според специфичната дейност на конкретното ГПУ, според обезпечеността с технически средства и разбира се с персонал. Това е преценка, която се извършва всеки ден от нашите колеги. Конкретният случай в онази нощ, къде е бил другия най-близък патрул? Най-близкият патрул е бил на много близко разстояние, така че е реагирал абсолютно веднага, когато е получен сигнала за стрелбата и е отишъл на място при колегите. Не бих искала да ви давам конкретна информация за километри или повече статистика, защото тази информация може да послуши именно на каналджиите. Разбирам. А има ли достатъчно камери в този участък на оградата? В този участък има. Цялата в ГПУ Елхово има изградена периметрова система, сигнално-охранителна система. Има изградени камери, така че ние работим също в тази посока и имаме подкрепата да правим своите заявки за отпускане на средства, дали бюджетни, дали от европейско финансиране, за да продължим ремонта и възстановяването ни на изградените към настоящия момент интегрирани системи за наблюдение, както и да планираме изграждането на нови. Тоест, дори камерите в случая биха могли да дадат достатъчна яснота за конкретния инцидент и за разкриването на конкретния инцидент. След Бургас, изводите, които бяха направени, че няма достатъчно добра комуникация в отделните звена.
в тази посока какво още? В тази посока ние направихме това, което още тогава беше разпоредено по отношение на взаимодействието между служителите, по отношение на обучението на нашите кадри, но се обяви обществената поръчка за тетрата, да. Т.е. това е системата на нашата дирекция КИС в Министерство на вътрешните работи, така че чрез тази система вече служителите наистина да могат да се чуват не и да могат да бъдат информация. Не се ли забави обаче тази поръчка? Твърде, забави се, това е факт, че се забави, факт е, че ние имаме, страдаме от това, че не работеше към този момент, но ние сме щастливи, че се пусна. Това беше факт. Факт е също така, че имаме и униформи. Обществената поръчка също е пусната. Тоест, за наш факта, че тези поръчки са обявени и се работи по тях, са основания да вярваме, че те ще се случат. Дори... униформи, но да. Въпросът беше и за бронежилетките в вчерашния ден. Нужно ли е всеки граничар, патрулиращ, да е оборудван с това? В гранична полиция има заповед за техническите средства и за използването им по време на гранично наблюдение. Да, във всеки граничен наряд трябва да има и има както бронежилетки, така и прибори за нощно виждане, така и оръжие, така и всичко това, което е необходимо за охрана на нашата граница. Кога ги използват? Особено като казахте оръжието, това също много се изговори. Колко се притеснява да използват оръжие граничните ни полицаи, за да не попаднат в системата, в която с години след това ще се разследва защо са стреляли. Граничните ни полицаи и всички служители на МВР знаят точно кога могат да използват оръжие. Това е установено със закона за МВР и с всичките наши вътрешно нормативни документи. Ние не се притесняваме да използваме оръжие, но оръжие се използва само тогава, когато е необходимо. Така че ние сме оборудвани, нашите полицаи са оборудвани с пистолети, в нашите сектори специални тактически звена, както и мобилните ни групи, имаме и дългоцевно оръжие. Сега, след инцидента, това, което разпореди и министъра и главния секретар, ние ще започнем интензивно обучение за ползването на тези дългоцевни оръжия, с оглед превенция и с оглед наистина да бъдем готови, да бъдем обучени и да има ефект от използването, ако се наложи да се използва. По-агресивни ли стават трафикантите, имигрантите? Ето сега въоръжение, очевидно. Това не беше практика и не е практика по принцип. Не говорим, че дори не е практика трафикантите да се движат с групата. Те просто ги ескортират до границата, ги оставят, нали така? Многократно можех да заявя и да дам информация, която потвърдиха и други колеги, че те стават по-агресивни. При тях желанието да преминат в Западна Европа нараства с оглед геополитическите изменения в Близкия Изток. И носят вече оръжие? Носяха. До сега ние сме намирали ножове. Не сме намирали оръжие. Но вече очевидно и за това трябва след да се... След този случай ние вече мислим и в тази посока. Това е предупредителен сигнал не само за България, обаче. Държа да подчертая, че във вчерашния ден аз имах разговори с колеги от Фронтекс, с колеги от турската страна и с много други наши партньори. А случилото се наистина е прецедент и това е факт, с който се занимават и чиято подкрепа получаваме ние от всички структури на Министерствата на вътрешните работи и на граничните полиции в европейските държави. Между другото, отново след Бургас, министър Демерджиев каза, че има и служители на гранична полиция, които са замесени в корупционни схеми, чадъри и прочее, участвали в трафика на нелегални. Вероятно, има и местни хора, казаха някои, които помагат. Така ли е? Изчистихте ли се вие самата като система? Докладът на инспектората го получих. Издала съм заповед за извършване на дисциплинарни проверки на всички служителите, за които в доклада на инспектората има данни, че... За колко служители? 14 служители на гранична полиция. Какво следва за тях? Сега ще се извършват дисциплинарни проверки в състав служители от Главна дирекция гранична полиция. Това са служители от РДГП Елхово, ГПУ Малко Търново, ГПУ Бургас. След доклада на съответната проверка ще преценя какво ще последва. На финала, как всичко това се отразява на вашите колеги? Загубиха своя колега във вчерашния ден. От друга страна, има съмнения кой доколко е чист. И за това, да речем, и в Шенген нашите колеги казват, ами системата ви е окей, обаче пък зад нея стоят и някакви хора, които са, могат да бъдат корумпирани. Корупция има навсякъде. Аз лично съм непримирима към корупцията, както и ръководството на Министерството. Това е заявявано и фактите говорят. Как се отразява? Трудно се работи, но пък това ни обединява и ни прави екип. Както ви казах във вчерашния ден,
Наблюдавах и уговорих с всеки един колега. Нито един от тях не каза, че няма да работи. Нашата почет към колегата е продължаването на работата ни. Днес на погребението, на което сега отивам, на което ще присъстват толкова много колеги, няма да бъдат само колегите, които днес ще охраняват границата ни. И ние ще продължим да охраняваме нашата граница, защото това е дълг, това е кауза, това е едно особено усещане, което го имаш само там. Ако не си бил там на браздата денонощно при тези условия, не може да се разбере. Много ви благодаря. Не искам да навлизам в политическата тема, защото това стана повод и за различни политически разговори, искане за оставки, кадрови промени и прочее. Може би в днешния ден не е много удачно да се говори за това, нали? В днешния ден единственото, което ние, колегите от Гранична полиция, мислим и ще правим е да изпратим нашия колега и да изкажем почета си към неговите родители. Всичко останало могат да го коментират други хора, които няма да са на погребението и няма да излезат в 8 часа да отидат отново да охраняват границата. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви и аз. Продължаваме след секунди. През последните дни София бе домакин на срещи от формата на Централноевропейската инициатива, чийто ротационен председател през 2022 година е нашата страна. Инициативата събра представителите и външните министри от 17 европейски страни, а сред тях бе и Питер Сиарто, унгарски външен министър от 2014 година. С унгарският външен министър разговарях в понеделник. Вижте интервюто, в което стана дума за мястото на Унгария на международната сцена, за отношенията между Брюксел и Будапешт, една изключително гореща тема. Разбира се, за бежанците и за мястото на България в Шенген. Мистер Сиарто, господин Сиарто, какво е мястото на Унгария в добре познатото разделение Изток-Запад? От политическа гледна точка, ние категорично сме част от Западния блок. Това е абсолютно извън всякакво съмнение. Ние сме горди членове и на НАТО, и на Европейския съюз, западните структури, към които винаги сме принадлежали. Но, както знаете, нашата свобода беше накърнена в продължение на 4 десетилетия, през които бяхме под комунистическа диктатура. И накрая през 1990-та, след дълга борба за нашата свобода, ние успяхме да си я върнем и да се ползваме отново от тези обединения, към които винаги сме принадлежали. Макар че, ако говорим от географска гледна точка, ние сме в сърцето на Европа. Вие, българите, знаете много добре, както и ние знаем, че винаги, когато е имало конфликт между Изтока и Запада, централноевропейците винаги са били сред губещите. Ние никога не сме спечелили никакъв вид конфликт между Изтока и Запада, независимо от момента, независимо от причините, независимо кои са били заинтересованите лица. За нас, централноевропейците, конфликт между Изтока и Запада винаги е лоша новина. Вие говорите от политическа гледна точка. Как обаче стоят нещата от културна гледна точка? От гледна точка на културата, ние сме християнска държава вече повече от 1000 години. Това определя мястото ни от гледна точка на културата, без никакво съмнение, в християнската общност. Това е нещо много, много сериозно. Конституцията ни е много ясна по отношение на важността на християнското ни наследство и неговата роля. Какво е Европейският съюз за Унгария в наши дни? Вижте, ние сме заинтересовани от силен Европейски съюз, без съмнение. Ние сме сред 10 държави с най-отворени икономики в Европа, което означава, че делът на износа в нашия брутен вътрешен продукт е някъде около 85%. Почти 80% от износа ни е към западната част на Европейския съюз. Така че това категорично означава, че сме силно заинтересовани Европейския съюз да бъде силна организация. Това, което все пак не искаме, е Европейски Съединени щати.
Това, за което сме, е силно обединение на силни държави членки. Силни държави членки, които се придържат към своето културно, национално, езиково, религиозно наследство, които се гордеят със своя собствен суверенитет и своята собствена история. И не искаме никакви други правомощия да бъдат прехвърляни към Брюксел, тъй като, както виждаме, междуправителствените форми на сътрудничество, националните решения от миналото са много успешни, а когато сме чакали решения от Брюксел, винаги сме губили в края. Така че за нас Европейския съюз трябва да бъде силен, основан на силни държави членки. Тоест, виждате Европейския съюз като икономическа възможност, но от културна гледна точка е в известен смисъл проблематичен за курса на държавата ви. В последно време липсва взаимно уважение в рамките на европейската политическа сцена. Следва да се вземе предвид, че всички нации имат своите национални и културни специфики и въз основа на тези национални и културни специфики ние гледаме едни и същи неща от различен ъгъл и за това имаме различно мнение за едни и същи неща. И това следва да бъде уважавано. И не би следвало да оказваме натиск върху държави членки, които не мислят по същия начин като мнозинството по един или друг въпрос. Но аз не мисля, че този тип различия в мненията ни би ни отклонил от целта за една силна организация. Така че интерес за нас е силен Европейски съюз, основан на силни държави членки. Но в същото време не бихме желали да се отказваме от никакъв вид наш национален интерес или национална специфика. Може би това е най-точното определение за начина, по който гледаме на този въпрос. Как виждате бъдещите взаимоотношения между Брюксел и Будапеща? Ще се покачва ли напрежението? Международният либерален мейнстрим, който напоследък е завладял Брюксел, не може да смели това, че има консервативен, християн-демократически подход в Унгария през последните почти 13 години, който е успешен. Каква е причината според вас? Защото, както знаете, международният либерален мейнстрим иска всички ние да мислим или да вярваме, че има само либерален политически подход, който може да бъде успешен, който може да бъде прогресивен. И те гледат на консервативните, десни, християн-демократически, патриотични политически движения, като на ретроградни, нямащи нищо общо с напредъка и по-скоро дърпащи всичко назад, отколкото подпомагащи развитието. Но нашият пример в Унгария, който е много успешен вече 12, почти 13 години, показва ясно, че има също така прогресивен, консервативен, християн-демократически начин да бъдем успешни. Това, което искате от Брюксел като цяло, е повече толерантност. Правилно ли ви разбирам? Да, може да се каже така. Чудесно го обобщихте. Брюксел следва да уважава тези видове национални подходи и национални специфики. Така че Брюксел следва да бъде по-толерантен, както казахте. Нека се върнем към външната политика. Какви са уроците от историята, на които се основава настоящият унгарски подход в външната политика? Когато встъпихме в длъжност през 2010 година, имахме много ясно разбиране за това на къде се движи светът. И тогава стартирахме нашата стратегия, която се нарича източно отваряне, което означава, че ние разбираме, че източният свят, да го кажем по този начин, става също толкова силен икономически като западния свят. Вижте големите източни компании, които поглъщат западни компании, как те увеличават пазарния си дял в Европа, как китайските и корейските компании за производство на електрически батерии извършват доставки за големите европейски автомобилни компании, които не могат да бъдат успешни без този вид доставки. Така че ние вярваме, че трябва да бъдем открити и честни. И следва да сме в състояние да изградим прагматични сътрудничества, основани на взаимно уважение, взаимна изгода. Вижте, когато сме атакувани в съвета на външните министри за това, че имаме твърде близко, както казвате, сътрудничество с китайците, аз винаги ги питам, как е възможно най-големите западноевропейски компании да искат от нас, унгарците, да подпомагаме китайските и корейските компании, за да дойдат в Унгария, така че веригата за доставки да е географски по-къса. Така че мисля, че тук трябва да бъдем много честни и да не допускаме икономическото сътрудничество между Изтока и Запада да бъде прекъснато. И тъй като се намираме на среща на върха на Централноевропейската инициатива, която малко или много подчертава регионализма, смятате ли, че при сегашното състояние на света регионализмът е пътят напред?
Смятам, че значимостта на регионалните сътрудничества се е повишила значително. Защото ако погледнете назад към скорошните кризи, през които минахме, като COVID, ако всички чакахме решението от Брюксел, щяхме да сме загубили много повече животи, щяхме да сме загубили много повече възможности и щяхме да сме претърпели много повече загуби в икономически план. Обратното, тези, които бяха в състояние да си сътрудничат на регионално ниво, бяха по-успешни. Например, при репатрирането на български граждани през Унгария, или когато ставаше дума за закупуването на ваксините в случая на Унгария, или когато ставаше дума за подпомагането на инвеститорите в Унгария и съседните държави. Така че смятам, че регионалните сътрудничества стават все по-важни. Отиваме към края на разговора ни. Знаете, че един от най-големите приоритети на българската външна политика е да бъдем член на Шенгенското пространство, в което Унгария вече е и вие лично сте участвали на много от срещите в Брюксел по тази тема. Смятате ли, че България отговаря в момента на всички необходими изисквания, за да бъде член на Шенген? Мисля, че този въпрос се политизира прекомерно. На него трябва да се гледа по един практичен начин. Начина, по който една държава става член на Шенгенската зона, е да бъде способна да защитава външната граница на Европейския съюз. Това правим и в Унгария, за което всъщност сме ужесточено нападани през последните години. Но аз бях тук лично, придружавайки своя министър-председател, който има добро приятелство с премиера Борисов. Бившия премиер Борисов. Премиерът Борисов ни заведе до стената, която сте построили на турско-българската граница, която е външна граница на Европейския съюз. Това е начин, по който да защитаваме самите себе си. Така че ние наистина уважаваме и ценим всички усилия, които България полага, за да бъде способна да защитава външната граница на Европейския съюз. Ние смятаме, че България е взела изпита, така както ние полагаме големи усилия, за да пазим външната граница на Европейския съюз. Така че, ако оценката и решението са основани на реалност и факти, тогава вие определено следва да станете членове на Шенгенското пространство. Няма съмнение. Благодаря ви много за това, че говорихте пред камерите на Българската национална телевизия. Питър Сиярто, външен министър на Унгария. Благодаря ви. Чухте унгарският външен министър по актуалните теми на международната политика и по това, което прави Унгария специално на международната сцена. Но сега да се върнем от нас, тъй като от днес Топлофикация започва поетапно пускане на парното. Подаването на топлина енергия ще започне първо към училища и детски градини, а след това и към административните и жилищните сгради. Още за това, което трябва да знаят всички абонати на Топлофикация, сега ще каже Софи Цветкова. Добро утро! Добро утро, колеги! Още в началото на седмицата някои топлофикации в страната започнаха подаване на отоплението към абонатите си. В София това стартира от днес. Знаете, че трябва определени метеорологични изисквания да бъдат изпълнени, за да се случи това. Какви съвети да предлагат експертите преди това да се случи? Сега ще коментираме с Йордан Йорданов, главен инженер, експлуатационна и ремонтна дейност към Топлофикация София. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Нека да припомним отново какви са изискванията за това Топлофикация да подава отопление към абонатите си. Да, вече можем да говорим, че са настъпили условията за пускане на отоплението съгласно изискванията на нормативната уредба. Имаме три последователни дни с среднодневна температура на въздуха по-ниска от 12 градуса Целзия и съответно 11,3, 10,5 и 10,3 градуса. Според получената прогноза от Националния институт по метеорология и хидрология Камбан се очаква трайно понижаване на температурите през следващите дни. Това лято тази есен беше доста топла и поради тази причина отоплителният сезон започва по-късно. Подобна топла есен е имало през 2018 и 2019 година, когато отоплението е пуснато съответно на 7 ноември и на 5 ноември. Миналата година, както знаете, понижаването на температурите започна още в началото на месец октомври и поради тази причина отоплителният сезон стартира по-рано на 11 октомври. Къде приоритетно ще се подава първоначално отопление? Както обикновено, първо отоплението ще бъде пуснато в детски градини, училища, болници и административни сгради, като поетапно в рамките на няколко дни ще бъде пуснато отоплението в
цялата столица. За информация искам да добавя, че предвид топлата есен имахме ще много малко желаещи за по-ранно включване на отоплението. Знаете, че нашите клиенти имат и такава възможност. Има подадени около 100 заявления, предимно от детски заведения и административни сгради. Добре, и нещо, което предполагам и част от зрителите знаят, но е добре все пак и да го напомняме, а именно какво да предприемем преди началото на отоплителния сезон. Все пак ние вече сме така на прага, както се казва. Да, точно така. Предвид факта, че отоплителният сезон започва от днес, искрено се надяваме нашите клиенти да са приключили с ремонтите по вътрешно-отоплителните инсталации, те да бъдат запълнени там, където са източени. Отоплението няма да бъде включено в сгради, в които вътрешните инсталации не са запълнени. Също така искам да напомня на нашите клиенти, че е необходимо да отворят на максимална степен вентилите на радиаторите, за да не се налага допълнително обезвъздушаване на отоплителните уреди. Необходимо е да проверят дисплеите на уредите за дялово разпределение на радиаторите. Ако има някакъв проблем, да сигнализират своя топлинен счетоводител. Също така много важно да се ограничи в максимална степен достъпа на външни лица до абонатната станция и при нужда от експертния намеса да се обръщат към нашите районни техници. Да, нещо, което всъщност и така доста често чуваме от абонатите. Има манипулации, евентуални кражби на топлинна енергия. Как да се предпазят хората още веднъж? Да, точно това, което казах и преди мъничко. Необходимо е в максимална степен да бъде ограничен достъпа на външни лица до самата абонатна станция. Казахте, мисля, в предварителния ни разговор, но още един път да кажем, до края на седмицата ли така се очертава всички вече да имат отопление? Да, точно така. До края на седмицата се очаква поетапно да бъде включено отоплението в цялата столица. Обръщам внимание на няколко важни неща, които са от значение за ефективното управление на топлинната енергия. Клиентите ни да не се опитват да отопляват няколко помещения с един радиатор, да не поддържат еднаква температура във всичките помещения. Когато се налага дълго отсъствие от дома, да не оставят вентилите напълно затворени, необходимо е да ги оставят на делението звездичка. Да не поставят мебели пред радиаторите, защото по този начин се влошава топломена в помещението и съответно се увеличава консумацията на топлинна енергия. За още потребителски съвети, нашите клиенти могат да се обърнат към експертите на дружеството на телефон 0700 11 700, на имейл info@topo.bg, на Facebook страницата ни, както и да потърсят информация на сайта на дружеството topo.bg. И за финал на нашия разговор, да очакваме ли някакви забавения, проблеми във връзка с пускането на отоплението? Преди всичко искам да кажа, че Топлофикация София има готовност за един нормален отоплителен сезон в следващите месеци. Лятото бяха ремонтирани и ревизирани основни и спомагателни съоръжения. Бяха извършени реконструкции по топлопреносната мрежа, на участъци от топлопреносната мрежа. Подменени са около 6,2 км трасе, което е повече от 12 км тръби. Добре, благодаря за полезната информация. Може би е позната за нашите зрители, но пък смятам доста важна. Забави се тази година пускането на парното, защото имахме и една топла златна есен, така че насладихме се на нея. Това е, колеги, от днес, както разбрахте, започва подаването на отоплението. Първо, разбира се, към училища и детски градини, след това и до останалите абонати. Благодаря, Софи. Точно така. Топлото време ни помогна да изместим напред в календара отоплителния сезон. И като казах, календар остава точно 9 дни до началото на Мондиала в Катар, до момента, в който ще си кажем, че светът е футбол и така ще бъде цял месец. Разбира се, най-важните и интересни матчи от световното първенство по футбол можете да гледате в ефира на БНТ. Но какво още са подготвили от спортната редакция за вас преди и след всеки матч, на всяко по време, във всеки удобен момент, в който може да се говори за футбол, това очакваме да разберем от колегите от спортната редакция Стефан Георгиев, Радостин Любомиров и, разбира се, новото попълнение в селекцията на БНТ, специално за Мондиала, Андрея Банда. Банда, здравейте на всички. Здравейте, добро утро. Разбира се, първо от теб, Андрея, и твоята бъдеща роля на световното, доста различна светлина от тази, в която сме свикнали да те виждаме. Какво точно ще правиш? Аз много се вълнувам и много благодаря, че ме включвате в това приключение, което е толкова различно от всичко, което аз съм правила досега. И ще си призная, че първият път, когато получих тази покана, бях
как така аз и защо аз. И след това всъщност видях абсолютно логично, че това е абсолютно логично решение, защото като човек, който страшно много се рови в интернет и повдига дискусии в социалните мрежи, в Инстаграм профила ми с хората, които ме следват от толкова дълго време, постоянно обсъждаме някакви неща, които са вайрал от всякакви теми. Мисля, че това ще е наистина интересно да се впусна в социалните мрежи по време на такова голямо световно събитие. Покрай така развитието на TikTok, страшно много хора и спортисти, известни популярни личности качват много интересно съдържание, което е ексклузивно. И когато бяха Олимпийските игри, например, имаше страшно много вълнуващи задкулисни кадри от самите спортисти, които, например, не минаваха по телевизията, минаваха първо в TikTok, така че мисля, че ще е много интересно. Има логика. С други думи, да очакваме от теб обзорно всичко, както каза, вайрал от социалните мрежи, що касае да, световното. Да, точно така. Мисля, че аз съм много любопитен това как хората обсъждат някакви такива събития, меметиката, меметата, креативността, която се заражда покрай всякакви такива емоции. И мисля, че ще е вълнуващо. Разбира се, с нетърпение ще видим как ще се получи, но какви още формати, коментари, анализи ни очакват. Доста богата ще бъде програмата на Българската национална телевизия по традиция на подобни футболни форуми. Ще имаме три предавания, посветени изцяло на световното първенство. В сутрешния ни формат между 9 и 9.20, най-общо казано, с господин Радостин Любомиров в ролята на водещ. Хората ще имат възможността да видят всичко, което е малко по-светско, но все пак свързано с футбола, с певци, актьори, писатели, модели, инфуенсъри, всичко, което можете да си представите като гости в това предаване, и те ще споделят своите футболни пристрастия и виждания, макар че са популярни не само с тези си пристрастия, дори напротив, по-скоро хората не ги свързват с футбола. Ще имаме обедно предаване, отново с водещ Радостин Любомиров, където вече нещата ще са много по-фокусирани върху предстоящия ден на футболна тематика и естествено запазената марка на Българската национална телевизия, именно трето полувреме, което ще бъде опаковката на всеки един от 34-те двубоя, които ще покажем наживо по БНТ 1 и БНТ 3. Там Илиан Енеф и Иво Бързаков са водещите и само можем да открехнем вратичката, че освен с Андрея, зрителите ще имат възможността да си правят компания и с някой от най-значимите ни футболни личности в по-близкото и по-далечно минало в ролята на наши анализатори. Добре, чухме светска рубрика, така да се каже, всичко светско. Чухме вайрал и социални мрежи. Спортно-технически ще говорим ли за това световно? Естествено, или предаването трето по време ще бъде посветено изцяло на това нещо. Андрея, естествено, ще си има своите минути в него. За технически преглед. Аз се притеснявам, че на нея цял живот няма да стигне да прегледа това, което ще се случи в този месец в социалните мрежи по време на световното първенство. Но в предаването трето по време каста, който сме направили на анализатори, е изключителен. Толкова високо ниво, може би до този момент не се е случвало. Ами да зрителите кажем някакви от имената. Трябва всичко да е тайна, не може да казваш имена. Ако искаш да привлечеш зрителски интерес, казваш само, че са най-добрите и хората ги очакват в ефира на Българската национална телевизия. И това е гарантирано. Доказателство за това беше миналата година Европейското първенство. Всички видяха какви бяха хората, които гостуваха в нашите студия. Всички видяха колко богати са анализите. Но най-същественото тук е, че ще запълним един огромен прозорец от време, от ефирно време на Българската национална телевизия с наистина качествени и стойностни неща, защото екипа на Българската национална телевизия в момента се подготвя и той вече се подготвя, може би, повече от 2 месеца специално, конкретно за световното първенство, иначе в главите ни е от доста дълго време, но цялата тази енергия, която в момента събираме в дирекция спорт, ще избухне на 20 ноември. Ще избухне по начин, по който да може би зрителите не са виждали от много време. И всъщност, нека още нещо да кажем, най-важните, най-интересните мачове ще бъдат именно в ефира на националната телевизия, нали така? Те са поделени. Истината е, че еднакъв брой мачове ще бъде показан както по каналите на БНТ, така и в тези на Нова Broadcasting Group, но матчът на откриването, който е между Катар и Еквадор на 20 ноември, е по двете телевизии. Същото важи за, може би, най-интересният двубой в груповата фаза, поне на теория, между Испания и Германия, както и матча за третото място и финала, които са съответно в последните 2 дни на първенството, седмица преди Коледа. И какъв мундиал ни очаква според вас? Такава драма, толкова много попадения, като в Русия?
Смятате ли, че ще се случи? Аз ли да започна, момчета? Не мога да вие започнете. За вас беше въпроса, но... За нас ли беше? Прехвърляте топката. Аз очаквам да се получи първенство, което да бъде... да бъде уникално с това, че ще най-вероятно Лебедовата песен на двама от най-великите футболисти, които сме имали възможност да гледаме. Даже не само на двама, на доста повече, може би. Естествено, говоря за Кристиано Роналдо и Лео Меси. В това число обаче ще трябва да сложим и Роберт Левандовски, централния нападател на Полша, страхотен голджия. В това число ще трябва да сложим и Карим Бензема и много други футболисти, които нашето време превърне в звезди от огромна величина. Какво влияние ще окаже обаче факта, този специфичен момент, в който се провежда за първи път по средата, даже не още средата на сезона? Аз пък съм на мнение, че това решение, като се абстрахираме от всички корупционни скандали, които непрестанно ще бъдат в устата на всички, защото самия Сеп Блатер снощи или вчера по-точно каза, че това е било грешка да връчат първенството на Катар, така че костюмарите от FIFA да си носят отговорността за тези решения, които взимат, и това, че обичат парите, явно е ясно на всички. Ако трябва обаче да говорим за чисто футболната страна на нещата, според мен може би няма да е чак толкова лошо по много елементарна причина. Сега е разгарана сезона и всички футболисти са в хайлене върхова форма, но са свежи, да, не са амортизирани. Именно, но не, и това е вярно, но не са амортизирани все още, не са изхабени, не са пренатоварени и би трябвало чисто футболно шампионата да е много силен, иначе аз леко носталгично като Радо вече едва ли не съжалявам за това, че повече няма да имаме възможността да гледаме Роналдо и Меси. Аз съм така сериозен почитател на аржентинеца, но това е живота, както се казва. Ще видим чия Лебедова песен ще бъде по-красиво изпята. Понеже си каза, че си сериозен почитател на аржентинеца, Андрея, ти можеш ли да бъдеш безпристрастна в твоите анализи и това, което очакваме? Момчета, ще се опитам, не мога да обещая, но все пак нека победи отбора с най-хубави играчи. Не, или не беше това? Най-красиви? Това ще да кажа, ама не. А кой е? На външен вид ли? Сега няма да издавам тези статистики. Ще си запазя това за когато започне сериозното ми участие в предаването. Благодаря. Но да се върна към тази нова светлина, в която влизаш. Как реагира аудиторията ти, която разбира, че се впускаш в футболни студия? Така, само да кажа, че в Инстаграм имаше гласуване. Аз вече си бях решила за себе си дали да го направя или не, но си пуснах да видя хората, които ме следват. Когато всеки ден си пред толкова много хора в интернет и част от работата ти е да споделиш какво ти се случва, това може на някои хора да ми се струва смешно, но то си е част от нещата. Имаше близо 2000 човека, които бяха казали давай направи го, и например 300, които са от недей. Това страшно много ми хареса. Мисля, че хората, които разберат правилно точно какво ще правя, защото все още има такива объркани, защо ти ще говориш за футбол. Не, хора, аз няма да говоря за футбол. Аз ще съм една малка част от предаването, която ще показва някакви забавни, интересни неща, създадени от спортисти, от фенове, от популярни личности, които са се запалили по тази треска, която ще бъде следващият един месец. И като си говорихме за вайрал и за други прекрасни български думи, коя е таргет групата, която си се насочила да увладееш за световното, да привлечеш, разбира се, и към Бенет, и към твоите канали? Не, всички. Искам да ви кажа, че много често TikTok, социалната мрежа за кратки видеа се асоциира с малки, с деца и с тинейджери, а всъщност има толкова много хора над 30, около 40, които създават. Те са не просто потребители, те създават съдържание. Има и много българи с много активни профили, които са си... Да те питам от сега, имаш ли си специални футболисти на прицел, някои от тези активни в социалните мрежи, Неймар, други, които постват пикантни понякога неща? Така, имам, и разбира се, тези симпатични и красиви мъже отясно ще ми помагат да се дообразовам. Следвам различни профили за мемета, които са много фенски и популярни в тези среди.
Да, мисля, че ще се запълни с интересно съдържание. Ето, това си истинска атака по социалните мрежи. Вземаме им ценното. Ще го виждат в ефира на БНТ, зрителите ни. Но аз да ви върна вас конкретно към Мондиала. Така и така заговорихме за футбол от спортна гледна точка. Фаворитите, разбира се, кои са? Към Южна Америка има доста погледи в момента. Световните букмейкери в момента поставят на първите две места като най-вероятни шампиони отбора на Бразилия и на Аржентина. И след това се нареждат всички други европейски като тимове. Го казваш обаче, Радостина, ако използваме тези симулатори, които ни позволяват да си поставим отборите първо място в група, второ място в група, това мисля, че ще им отреди полуфинален сблъсък. Каквото отреди, аз казвам какви са фактите преди началото на първенството. Питаш за фаворитите. Според хората, които печелят милиарди годишно, в момента фаворитите са Бразилия и Аржентина. И тогава се нареждат европейските отбори. Но все пак... За Бразилия може би е крайно време да приключи това 20 годишно чакане за световна титла. Те имат страхотно поколение, имат страхотни футболисти в този момент. Любопитно ми е как ще подходят бразилците. Аржентина, последният голям турнир, най-вероятно на Лионел Меси, който ще гледам. Ще бъде страхотно. Португалия е доста назад, между другото, в това класиране, въпреки че разполага с един от най-добрите футболисти на нашето. Да не кажа най-добрия, защото Стефан може да симпатизира на Меси, обаче аз симпатизирам на Кристиано Роналдо. С неговия професионализъм, с начина му на живот, отдадеността му. Той мисля, че 24-7 мисли само единствено за футбол и как да подобри физическото и техническото си състояние. Ето това е доста интересно, че Португалия е на 7-8 място, поставен от букмейкерите. Всички тези неща, между другото, като коефициенти, като прогнози, като анализи, нашите зрители ще могат да видят в обедното ни предаване, което започва в 11:30. Един своеобразен TV гид ще бъде то за деня на световното първенство. Всички новини, актуални информации в ефира на Българската национална телевизия, за да може после спокойно нашия зрител да седне пред телевизора и да каже: ето, аз знам всички новини за този матч и го гледам спокойно. Значи от 11:30 с програмата на БНТ, за да сме информирани, но като говорим 9. За... До 9, разбира се. Но там беше светската рубрика. Като говорим за фаворити, да поговорим и за разочарованията. Къде очакваш, Стефане, да бъдат големите разочарования? От Европа ли ще бъдат? Аз по-скоро си мисля, че световният шампион пак ще е от Европа, както в последните 4 световни първенства. Аз пак се надявам да бъде така. Да, аз не бих казал, че имам личен фаворит. Не бива да подценяваме Франция, макар най-скорошната история да показва, че световните шампиони никога не се справят добре с защитата на титлата си, но те пак имат страхотното трио отпред с Мбапе, Гризман и Бензема, така че и те според мен ще се справят добре. За разочарованията на твоя въпрос, това е много сложно. Според мен домакините ще ни изненадат приятно, по-скоро мога в положителна насока да кажа. За тези, които няма да искаме повече да гледаме и ще ни се струват като слаби отбори, трудно ми е да посоча. Имам предчувствие, че Англия няма да се справи добре на това първенство. Ще видим, разбира се, какво ще се случи. Ще видим и кой ще е големия победител на края на 18 декември. Аз мисля, че ние двамата сме победители тази сутрин, след като бяхме определени като симпатични и красиви. Има ли все пак шанс за... Знаем емблематичното изказване, беше на Линия Кир, че футболът е проста игра. Накрая винаги германците печелят. Радостина, какво мислиш? Бях сигурен, че ще кажеш нещо за германците. Мисля, че няма да просперират, кой знае колко в турнира. Къде само да не се повтори това, което се случи преди няколко години с тях. До къде им отреждаш да стигнат? Според мен четвърт финал най-много. Четвърт финал? Може би пък е добре спрямо това, че не успяха да се преминат груповата фаза. Да, за тях това си е провал четвърт финал. Четвърт финал си е провал за германците, където и да го погледнеш. Но аз противно на Стефан смятам, че английският тим ще направи отново добро представя. Виж колко конфликтни точки вече имам. Още не е почнало първенството. Меси, Роналдо, Англия, Германия. Тогава за медиатор Андрея да завърши с нейните прогнози. Аз съм за Англия, момчета. Само това ще ви кажа. А защо си за Англия? Най-красиви футболисти, англичаните ли са най-красивите? Едно, че са симпатични, друго аз имам малко пристрастия към Англия като английска възпитаничка и да, нямам по други какви критерии да ги съдят по това. Ами може би да спрем до тук с прогнозите, да не отнемаме хляба на букмейкерите. Всеки казва своето и своите фаворити. Много ви благодаря. Подсещам, световното започва след точно 9 дни. Мястото е Катар. Мястото, на което да го гледате, разбира се, е БНТ. Стефан Георгиев от спортната редакция, Радостин Любомиров и, разбира се, новото попълнение в селекцията. Андрея Банда ще бъдат само част от лицата, които ще ви преведат през всичко важно и интересно на този мундиал. С това
Приключват темите до 9 часа. Новините с Румен Йовчев. След това продължаваме. Сряда е след 9, това означава, че е времето на Флора Стратиева. Тя обаче е в Виена, разбира се, има какво да разкаже и с какво да се включи от един от най-развитите градове в света. Всъщност градът, който в поредница на няколко години печели мястото и приза за най-добър град за живеене в света. Но какво има да се види и да се научи от зеленият подход на града и от всичко останало интересно свързано с екологията? Нека видим. Виена. Столицата на музиката в сърцето на Европа и едно културно и историческо средище, както и един от най-напредничавите градове в Европа по отношение на опазването на околната среда. Темата за природата и нейното бъдеще е една от най-важните за младото поколение, като гласността, която и се дава в последните години, я превръща и в един от водещите политически приоритети пред Европа и света. Как се справя Виена в борбата с глобалното затопляне? Според повечето австрийци, сравнително добре. Да, разбира се. Мислите ли, че опазването на околната среда е важна тема? Да. Достатъчно важна тема ли е на политическо ниво в Австрия? Политиците интересуват ли се от това всъщност? Да, не бих казала. Зависи в коя част на страната си. Да, мисля, че правим достатъчно. Забелязвам, че този магазин е доста зелен всъщност. Ако зависи спрямо това, коя част от страната се намираме, как се справя Виена? Достатъчно ли правите за опазването на околната среда? Да, разбира се. Според други, не е чак толкова. Искрени отговори ли искаш или... Може би в някои държави като вашата нещата са по-зле, но и тук има потенциал да се направи повече. Мисля, че в Австрия ние сме специалисти по правенето на големи планове за опазването на околната среда и за едно по-зелено бъдеще, но в края на краищата рядко ги изпълняваме. Мисля, че имайки предвид войната на Русия в Украина, COVID-19, инфлацията и енергийната криза, вече не съм сигурна дали е в топ-5, но правим каквото можем. Какво обаче реално се прави? Австрийците се опитват да борят промените в климата с зелени сгради. Не такива, а такива. Това е седалището на Общинския отдел за управление на отпадъците, разположено на един от най-натоварените булеварди в Виена. Той е облицовано с зелена фасада. Монтирани са общо 2850 метра алуминиеви корита върху 850 квадратни метра фасада. В сътрудничество с Университета за природни ресурси и науки за живота в града и Общинския отдел за паркове и градини са избрани 6 вида растения от 60 подходящи вида, като са заседени приблизително 17 000 растения, треви и билки общо. Зелените фасади предлагат голям потенциал за филтриране на прах и подобряване на качеството на въздуха, като също така предпазват от дъжд и вятър, имат положително влияние върху звуко и топлоизолацията. Изглежда екологичният начин на живот е заразен, тъй като на по-малко от 200 метра от въпросната сграда, в предния двор на жилищен блок има зеленчукова градина за биозеленчуци. Но това не се случва само в правителствените агенции и хорските дворове. Корпоративна Виена не отстъпва по нищо, като една от най-големите вериги за мебели в света, направи последния си магазин в града по възможно най-екологичен начин, като интегрира около 160 големи дървета в фасадата и на покрива. Растенията са разположени буквално навсякъде. По етажите, на покрива, между различните стоки, като в ресторанската му част са буквално под и над клиентите. Но е малко трудно да ги снимам без да ме изгледат странно и осъдително, така че разбирате. Поради изследванията, този растителен живот има осезаемо влияние върху микроклимата. Засаждането е една от най-важните мерки в стратегическия план за градски топлинен остров на град Виена. С тези мерки ще се подобри и температурата на въздуха в околността за пешеходците, тъй като озеленяването на големи фасади подобрява климата както в сградите, така и в непосредствената им близост. След анализиране на оформянето на съществуваща фасада, зелените структури могат да бъдат пригодени и да пасват на абсолютно всяка сграда. А кога ще видим такива сгради в Люлин и Обеля, предстои да разберем. Някой ден. Някой ден. Не, че няма такива сгради и в България, виждали сме, но когато говорим за обща политика, има какво да се научим. Но това да ни е проблема, както се казва. Връщаме се отново у нас с родна действителност.
Сашо Димов от Варна може да остане без пенсия и без здравни осигуровки, тъй като вече трети месец чака да му бъде насрочена дата за явяване пред ТЕЛК към болница Света Марина. Мъжът е търсил помощ от различни институции, но без резултат. Още за проблема разказват Людмила Стоева и Георги Христов. Сашо Димов е трябвало да се яви за преосвидетелстване пред ТЕЛК до 1 септември тази година. Той е подел необходимите документи в срок още през юли, но все още няма насрочена дата. На 16 юни получих писмо от ТЕЛК. Джипито ми даде направление, във време подадах документи в РЗИ-то и оттам чакам вече решение на ТЕЛК-а. Обаче още нямам, трети месец нямам писмо от ТЕЛК-а, за да получа решение за пенсия. Може би не само аз съм така, но и други, доста други от заболелите, които съм говорил, също не получават тези писма. Мъжът е с диабет и на инсулин. Има и придружаващи заболявания. Притеснен е, че ако не може да се яви скоро пред ТЕЛК, ще загуби пенсията си. Ще бъдат спрени здравните му осигуровки, а това означава, че няма да може да получава безплатен инсулин. Този път закъснях абсолютно много. Да, ми обясня служителките, че има страшно много работа. Август месец са били повечето в отпуска и за мен остава да чакам 4-5 месец. След обяд, след 2 часа, вратите са заключени и няма никакъв достъп до ТЕЛК-а да се даде информация. Здравословното състояние не позволява на мъжа да работи. Единственият доход на Сашо Димов е пенсията, която получава. Без ново решение на ТЕЛК парите спират. Представител на комисията казал, че сумата ще му бъде преведена с задна дата, но това не успокоява мъжа. В януари или феврари месец няма как да изкарам зимния сезон без пенсия или без някаква трудова дейност, а се предстоявам да почна работа, тъй като здравното ми състояние не отговаря. Сашо Димов търси съдействие от Министерството на здравеопазването. Министерството на здравеопазването ми каза, че единствено само директора на терапията, който е на Света Марина, той отговаря за началника. И в здравната каса звъня. От Министерството на здравеопазването заявиха, че явяването пред ТЕЛК трябва да стане до 3 месеца от постъпването на документите в комисията. Закъсненията се дължат на липсата на специалисти в системата, на медицинската експертиза, въпреки нормативните промени, които позволяват гъвкава работа на комисиите и наемането на лекари, упражняващи медицинска дейност, допълват от Министерството. От университетска болница Света Марина във Варна информираха, че Сашо Димов вече има насрочена дата за явяване пред ТЕЛК на 17 ноември. Казват още, че с приоритет се обслужват хората с временна нетрудоспособност, с тежки онкологични заболявания, ампутации на крайниците и на хемодиализа. Сашо Димов няма да загуби пенсията си, тъй като във всяко решение, гледано с закъснение, се отбелязва, че не е по вина на лицето, а поради претовареността на системата. Пренатоварена система от този частен случай можем да направим изводи за десетки и други такива. Разказвали сме за тях в предаването, уважаеми зрители. Знаете, и националният омбудсман също поде такава битка за реформа в ТЕЛК-овите решения. Много малко са комисиите, които оценяват. Взимат се предвид тежките случаи, естествено, но понякога като този конкретен случай датите за оценка са твърде далеч и през това време, за съжаление, хората изпадат в безизходица, така че съвсем скоро се надяваме и този проблем да е в фокуса на вниманието на Здравното министерство, защото той е също сред тези, които отдавна чакат своето решение, но остават много-много назад сред другите проблеми. Да, пореден здравен парадокс винаги припълним при такива случаи, че това не е изолиране. Ако Сашо има тези проблеми, вероятно и друг има, но просто на него беше дадена гласност. Да се надяваме, че скоро ще бъдат разрешени и други много актуални проблеми. Изключително актуални са тези, свързани с границите. Това беше и въпроса на днешната ни анкета, в която ви попитахме дали след инцидента край Елхово, по-точно смъртта на граничен полицай, дали трябва да се засили охраната по родната граница. И това е, може би, най-еднозначният отговор в анкетите, откакто изобщо ги провеждаме. 94% отговаряте, че трябва това да се случи. Разбира се, многозначен въпрос. С всички експерти и събеседници в студиото ни коментирахме различните нива, на които трябва да бъде подобрена тази гранична сигурност. Само да припомня, че тук ексклузивно в днешния ден ни гостува
Кирова, директора на главна дирекция гранична полиция, главен комисар Росица Димитрова, и тя каза много важни неща и в тази връзка, като това, че най-накрая ще се попълни щата в гранична полиция с около 1500 бройки, а за последните години с около 1300 са намалели те. Нещата очевидно имат своето логично обяснение. Логично е да попитаме защо се е стигнало до тук. Така че от тук нататък вземането на мерки в тази посока очевидно предстоят. Лошото е, че се случиха инциденти, които трябваше да провокират всичко това. Извън техническите детайли, изключително важни, за които тя ни подсети най-вече да не забравяме за човечността, за емоциите и за това, което са преживели близките на загиналия полицай и неговите колеги, и много важно уточнение, че всички гранични полицаи, въпреки събитията, въпреки несигурността, липсата на екипировка, продължават достойно да изпълняват своите задължения. Толкова по тази тема, налага се да сменим, но със сигурност ще я коментираме и през идните дни. Да чуем сега обаче какво ще коментират в 100% будни. Стефан. Здравейте и добро утро. Аз съм се срещнал с един малък череп, не разбира се по тази тема, която почнахте, но старата максима се уточни и тя наистина вече придобива някакъв смисъл. А тя е, че всеки актьор трябва да се срещне с Хамлет поне два пъти в живота си и в кариерата си. Първият път, за да разбере, че все още не може, а вторият път, за да разбере, че вече не може да го изиграе. Така че приключваме, но този череп е свързан с нашата първа тема, а тя е какво представлява всъщност костната ни система. Това ще ни покаже микробиологът Явор Денчев. След това ще поговорим за това как да постигнем физическа и емоционална трансформация. Много просто нещо от новата книга на авторите, методът Active Sitting. Ще поговорим и за благотворителните каузи в тежки времена. Ще покажем един разкошен разказ за легендарния пловдивски бухем на чоколатурата. Ще зададем въпроса как могат да се усмихнат незрящите шампиони, но пък имаме и специални музикални гости, а това са младите музиканти от Funkalicious. Това с емоционалната трансформация за Христина ли го правите да гледа или за всички зрители? Разбира се, че е за Христина, но всички зрители са поканени да бъдат пред малкия екран. Много мило. Благодаря ви. Останете, уважаеми зрители, с 100% будни. Програмата на БНТ. Ще се видим отново утре в 5.55. Първи сме. Довиждане.